15. Да вървим, обади се Роланд, когато Гашър изчезна от погледа му. Как можа? Възмутено се провикна Еди. Как можа да дадеш момчето на този ненормалник? Нямах избор. Докарай инвалидната количка. Мисля, че ще ни потрябва. Когато се озоваха на бетонната пътечка отвъд процепа, се разнесе гръмка експлозия. Мостът се разлюля, а във въздуха полетяха каменни и метални отломки. Божичко! Промълви Еди, пребледня като платно и изплашено се обърна към спътника си. За сега нямаме повод за безпокойство, спокойно отговори Роланд. Типове като Гашар боравят внимателно с експлозивите. Когато се приближиха до будките в края на моста, той спря на върха на наклонената рампа. Знаел си, че онзи гадняр не блафира, нали? промърмори Еди. Не си предполагал, а си бил сигурен. Гашър е пред прага на смъртта а хората като него няма защо да блафират. Роланд говореше спокойно, но в гласа му се долавяха горчивина и болка. Знаех, че може да се случи нещо подобно, и ако го бяхме забелязали преди да се озовем в обсега на гранатата му, може би събитията щяха да се развият по друг начин. Но вниманието ни беше. Погълнато отпадането на Джейк – поради което пиратът успя незабелязано да се приближи, навярно си въобразява, че сме довели момчето, за да си осигурим безопасно преминаване през града. По дяволите! Ама че късмет! Стрелецът удари си умрук бедрото си. Да не губим време, а да спасим Джейк. Роланд поклати глава. Трябва да се разделим. Не можем да заведем Сузана в града, но не бива да я оставяме сама. Но и слушай ме и не възразявай. Що ми искаш да спасим Джейк? ако продължаваме да стърчим тук, напълно ще загубим следите на онзи мръсник. Вие с Сузана ще имате важна задача. Ако в града има друг Блейн, Джейк е сигурен в съществуването му. Двамата трябва да го откриете. Сигурно има някаква гара или станция. Разбираш ли какво ти казвам? За щастие този път младежът не започна да спори, само промърмори. Да речем, че го открием. Какво ще правим после? Стреляйте във въздуха през половин час щом се добера до Джейк, двамата ще дойдем при вас. Възможно е и стрелите да привлекат вниманието и на други хора. Намеси се Сузана. Младежът ти беше помотал да се освободи от превръзката и тя отново седеше в инвалидната количка. Стрелецът ледено ги изгледа и промърмори. Надявам се да се справите с нападателите. Добре. Еди протегна ръка и Роланд я стисна. Намери го, приятелю. Не се съмнявам, че ще го открия, посемоли на твоите богове, това да не ми отнеме прекалено много време. И не забравяйте лицата на бащите си. Сузана кимна. Ще се постараем. Стрелецът се обърна и се затича надолу по рампата. Когато изчезна от погледа му, Еди се обърна и изобщо не се изненада, когато забеляза, че по лицето на младата жена се стичаха сълзи. На самия него му идваше да заплаче. Само преди половин час бяха малка, сплотена групичка приятели, но всичко се беше разпаднало само за няколко минути. Джейк беше отвлечен, Роланд беше тръпки след похитителя, дори Ко беше избягал. Никога през живота си младежът не се беше чувствал толкова самотен. Имам чувството, че повече няма да ги видим. Промълви Сузана. Не дранка и глупости. Грубо я прекъсна той, макар да разбираше думите й. Предчувствието, че са стигнали до края на пътешествието си, което едва беше започнало, тежеше като камък на сърцето му. Мисля, че в битката са тила, хунския вожд. Точките са три към една в полза на Роланд Варварина. Да вървим сузи, не бива да изпуснем влака. Но къде отиваме? Отчаяно попита младата жена. Нямам представа. Може би трябва да открием някой мъдър стар елф и да го попитаме. Какви ги дрънкаш, Едуард Дин? Няма значение. Промълви младежът и като разбра, че ще се разплаче, здраво стисна ръкохватките на инвалидната количка и я затика по обсипаната с чупени стъкла рампа, която водеше към град Луд. 16. Джейк се движеше като сред гъста мъгла. Единственият отличителен знак в този свят беше болката, пулсиращата му ръка, рамото му, в което като стоманени гвоздеи се забиваха пръстите на гашър, белите му дробове, които сякаш изгаряха от парещата болка. Не след дълго усети невероятна болка в хълбука, която го накара да забрави другите си страдания. Питаше се дали Роланд вече е по петите им. Тревожеше се колко ли ще издържи Ков този странен свят, толкова различен от равнините и горите, сред които беше живял досега. Внезапно Гашър му зашлеви силен шамар и разкърва видно само. Болката накара момчето да забрави тревожните си мисли. Побързай, малък мръснико. Размърдай сладкото си задниче. Тичам с всичка сила. Задъхано произнесе момчето и едва успя да избегне парчето стъкло, което стърчеше от стената вляво като дълъг прозрачен зъб. Давай, давай, иначе ще те шибна по главата и ще те влача за косата. Размърдай се, скъпа няко. С огромно усилие на волята Джейк затича по-бързо. Когато навлязоха в тесния проход, си беше помислил, че скоро ще излязат на булеварда ала сега разбираше, че се е излагал. Движеха се не по обикновена уличка, а по замаскирано и укрепено шосе, което водеше в страната на беловласите. Високите стени, които сякаш всеки момент щяха да рухнат върху тях, бяха изградени от най-невероятни материали. Останки от автомобили, от части или напълно сплеснати от огромните гранитни и стоманени плочи, поставени върху тях. Мраморни колони. Странни машини, които бяха покрити с ръжда на местата, незащитени от черна смазка. Изработена от никел и кристал риба, с размерите на малък самолет, върху която на свещения език беше написано на слада. Преплетени вериги, състоящи се от хълки, големи колкото главата на Джейк, омотани около хаотично нахвърлени мебели, които се крепяха на върха на барикадата като цирков слон балансиращ върху малка метална платформа. Стигнаха до място, където пътеката се разделяше и гашър без колебание, пое по лявото отклонение. След малко се озоваха пред ново разклонение. Трите пътечки бяха толкова тесни, че напомняха проходи в тунел. Този път пиратът избра дясната. Стените от двете и страни бяха изградени от полуизгнили кашони и огромни блокове влажна хартия. Беше прекалено тясна, за да могат похитителят и момчето да тичат рамо до рамо. Гашър блъсна Джейк пред себе си и го заудря по гърба, за да го накара да тича по-бързо. Навярно така се чувства телето, когато го водят към скотобойната, помисли си Джейк и се зарече, че ако остане жив, завинаги ще се откаже от месото. Тичай, мой малки любовнико, тичай! Докато преминаваха през заплетения лабиринт и навлизаха все по-дълбоко в джунглата от ръждива стомана, щупени мебели, и захвърлени машини, Джейк разбра, че е обречен. Дори Роланд нямаше да го открие. Стрелецът положително щеше да се загуби и да броди из този кошмарен лабиринт до края на живота си. Сега пътеката се спускаше надолу и от двете и страни вместо стени от пресована хартия се издигаха планини от шкафове, сметачни машини и компютърно оборудване. Все едно, че ти чешком преминаваха през някакъв склад. Стената вляво от Джейк сякаш беше изградена от телевизионни приемници и видеомонитори. Екраните им се взираха в него като изцъклените очи на мъртъвци. След известно време момчето разбра, че действително се намираха в тунел. Ивицата сумрачно небе над тях се стесни, превърна се в тънка линия, която постепенно стана тънка като конец. Намираха се в свят, който сякаш беше въплъщение на нечий кошмарен сън и тичаха като плъхове през лабиринта от смет какво ли ще се случи, ако всичко това рухне върху нас? Питаше се Джейк, но беше толкова изтощен, че подобна перспектива изобщо не го плашеше. Ако покривът паднеше, поне щеше да има възможност да си поотпочине. Гашър тичаше след него и го направляваше както фермер направлява магарето си. Удреше го по едното или по другото рамо, което означаваше да завие наляво или надясно. Ударът по тила означаваше, че трябва да се движат направо, Джейк отскочи, опитвайки се да избегне някаква тръба, която стърчеше от стената, ала не успя. Удари бедрото си и политна върху купчина стъкла и натрушени дъски. Пиратът успя да го хване и го блъсна пред себе си. "Тичай, некадърнико. Май започваш да издишаш, а ако не беше тик-так, щях да те оправя още тук, а после щях да ти прережа гърлото. Бога ми, така щях да направя." Джейк продължаваше да тича. Струваше му се, че е обгърнат от червеникава мъгла. Усещаше нетърпима болка, подсилвана от юмруците на гашър, които се стоварваха ту върху едното или другото му рамо, ту върху главата му. В мига, когато усети, че силите го напускат, пиратът го сграбчи за шията и го дръпна толкова рязко, че момчето се блъсна в него и едва сподави вика си. А сега ще ти покажа една хитринка. Задъхано изрече гашър. Погледни право напред, ще видиш две жици, дето се кръстосват над земята. Е, забелязали ли ги? Отначало Джейк не виждаше нищо. В прохода цареше полумрак. Отляво се издигаха купчини от огромни медни чайници, а отдясно бяха натрупани стоманени контейнери, напомнящи леко водолазния кваланги. Стори му се, че ако си поеме дълбоко въздух, металната лавина ще се спусне надолу. Отметна косата от челото си и се опита да не мисли какво ще се случи, ако го притиснат тоновете стомана. Присви очи и се втренчи към мястото, което показваше похитителят му. В полумрака успя да различи две сребристи жици, напомнящи струни на китара или на банджо. Спускаха се от противоположните стени на прохода и се пресичаха на 60 сантиметра от земята. Трябва да пропълзиш под тях, миличък. И внимавай, защото само да докоснеш жицата, купища цимент, и стомана ще се изсипят върху крехкият ти череп. И върху мое, разбира се, макар да се съмнявам, че ти пука за мен. Хайде, тръгвай! Джейк свали раницата, просна се по корем и атласна през процепа. Докато предпазливо пропълзяваше под тънките, обтегнати проводници, откри, че все още не му се иска да се разделя с живота. Струваше му се, че усеща как топовете внимателно подредени отпадъци всеки миг ще се стоварят върху него. Навярно жиците са свързани с камъни, които служат за опора. Помисли си той. Ако една се скъса, от нас ще останат само мокри петна, за миг гърбът му докосна проводника, разнесе се зловещо скърцане. Внимавай, сладурче, и сте на гашър. Внимавай, чуваш ли? Джейк пропълзя под кръстосаните жици, като си помагаше с лакти и колене. Косата му, мокра от потта, отново прилепна върху челото му, но той не посмя да я отметне. Успя, Промърмори похитителят и се плъзна под проводниците с лекота, която подсказваше, че прави това много често. Щом се изправи, сграбчи раницата, преди момчето да успее да я сложи на гърба си. Развърза я и надникна вътре, като мърмореше. Какво носиш тук, миличък? Имаш ли подаръче за стария си приятел? Падам си по подаръците знаеш. Няма нищо, освен. Похитителят зашлеви момчето и от носа му рук на кръв. Защо ме удари? Гневно възкликна Джейк и същевременно се почувства унизен. Защото обичаш да дрънкаш. Още не съм ослепял и сам мога да видя какво има в скапаната ти турба. Извика гашър и хвърли раницата на земята, сетне устните му се разтегнаха в зловеща усмивка. И още заради това, че за малко не умори и двамани. Замълча, после добави с по-спокоен тон, а най-вече щото ми беше кеф, Признавам ръцете ме засърбяват всеки път, щом погледна тъпата ти физиономия. Той се усмихна още по-широко, при което се откриха белезникавите му гноящи венци. Джейк потръпна от отвращение и си помисли, че това вече е прекалено много. Ако упоритият ти приятел успее да ни проследи до тук, положително ще падне в капана. Очаква го приятна изненада, а похитителят вдигна глава, устните му все още бяха разтегнати в подигравателна усмивка. Доколкото си спомням, някъде над нас се намира цял градски автобус. Джейк се разрида, беше изморен до смърт и бе загубил всякаква надежда. Горещите му сълзи оставяха бръзди върху мръсното му лице. Гашър заплашително вдигна ръка. Размърдай се, сладур, иначе и аз ще се разплача, понеже съм много мекошав човек. Ама като ми стане тъжно, започвам да бията да ми поолекне. Бягай, двамата отново затичаха напред. Гашер избираше пътеки, които водеха все по-навътре във вонящия и скърцащ лабиринт, като направляваше момчето с удари по раменете му. След известно време, барабаните започнаха да бият. Звукът, който се разнасяше от всякъде и от никъде, накара Джейк да загуби всякаква надежда. Той престана да мисли и позволи на кошмара да го сграбчи в хищните си прегръдки. 17. Роланд спря пред барикадата, която преграждаше цялата улица за разлика от Джейк, той ме се надяваше, че ако я премине, отново ще се озове на булеварда. Сградите, които се издигаха като острови сред море от смет, сечива и машинни части, навярно се охраняваха от часови и в тях положително бяха заложени капани. Част от отпадъците, от които беше изградена барикадата, безсъмнено се бяха натрупали в продължение на 500, 700 или 1000 години, но повечето бяха домъкнати тук от беловласите. Източните райони на Лут се бяха превърнали в тяхна крепост и сега той стоеше пред нея. Бавно се приближи и забеляза прохода, който беше полускрит зад огромен бетонен блок. В пръха се виждаха отпечатъци от стъпки, едните бяха много по-малки. Стрелецът приклекна и след като внимателно ги огледа, забеляза още едни отпечатъци, очевидно оставени от лапите на дребно животно. Ко? тихо извика той. След секунда животинчето тихо излая. Роланд влезе в прохода и след първия остър завой, видя в полумрака очите на Ко, изтича към него, а зверчето, което не позволяваше на хората, с изключение на Джейк, да го доближават, отстъпи крачка назад, сет не спря и тревожно се втренчи в стрелеца. «Ще ми помогнеш ли?» – попита Роланд. Дълбоко в съзнанието му се надигаше червената пелена, съпътстваща възбудата от предстоящата битка – но още не беше настъпило време за схватката. Сега не биваше да се отдава на това чувство, което му доставяше неописуемо облегчение. Ще ми помогнеш ли да открием Джейк? Ейк, повтори зверчето, без да откъсне тревожните си очи от лицето на стрелеца. Тогава да тръгваме. Търси Джейк. Ко рязко се обърна и хукна напред, душейки земята. Роланд го последва, като понякога вдигаше глава да го погледне иначе погледът му беше прикован в покрития с прах паваш. Търсеше следите на двамата, които преследваше. 18. Боже мой! Възкликна Еди. Питам се, що за хора са тези. Бяха прекосили няколко квартала. Като вървяха по булеварда, започващ от рампата, бяха забелязали барикадата, разминавайки се с Роланд, който беше влязал в прохода преди по-малко от минута. След което завиха на север, и се озоваха на широк булевард, напомнящ на Еди за Пето Авеню. Младежът не посмя да сподели впечатленията си с Сузана. Беше прекалено разочарован от гледката на вонящия, разрушен град, за да изпитва оптимизъм. Пето Авеню ги отведе до група бели каменни сгради и на Еди му се стори, че е попаднал в древния Рим, познат му от филмите за гладиатори, които беше гледал като малък по телевизията, зданията бяха неприветливи, но за разлика от другите постройки в града, бяха идеално запазени. Младежът беше сигурен, че в тях са се помещавали галерии, библиотеки, може би музеи. Сградата с куполообразния покрив, който беше напукан като гигантско яйце от гранит, вероятно е била обсерватория. Макар да беше прочел някъде, че астрономите не обичат големите градове, тъй като електрическото осветление им пречи да наблюдават звездите. Между внушителните постройки се простираха широки пространства и макар тревата и цветята, които някога бяха покривали просторните поляни, да бяха задушени от плевелите и храсталаците, кварталът изглеждаше някак величествен. Еди се питаше дали тук е бил центърът на културния живот в Лут. Естествено, тези времена бяха безвъзвратно отминали. Едва ли Гашър и приятелите му се интересуваха от балет или от камерна музика. Двамата с Сузана стигнаха до голямо кръстовище от четирите страни на което, като спици на колело, започваха широки булеварди. В центъра на колелото се намираше голям павиран площад, заобиколен от 12-метрови стоманени стълбове с прикрепени към тях високоговорители. Сред площада се издигаше пиедестал с полуразрушена статуя. Застанал на задните си крака бронзов боен кон, позеленял от времето. Войнат, който някога беше яхал животното, лежеше в страни на покрития си сръжда хълбук. Стиснал в едната си ръка меч, а в другата нещо подобно на картечница. Краката му бяха извити, сякаш все още възсядаше коня, но бутушите му бяха останали на хълбоците на бронзовото животно. Върху пиедестала с избледнели от времето оранжеви букви беше написано «Смърт на беловласите». Еди забеляза, че от двете страни на всеки булевард също се издигаха стълбове с високоговорители. Някои бяха повалени, по останалите висяха гирлянди от трупове. Площадът, на който излизаше Пето Авеню, и четирите булеварда бяха охранявани от малка армия мъртъвци. Що за хора са тези? Отново промълви младежът. Не очакваше отговор, пък и Сузанът нямаше намерение да проговори. Въпреки, че имаше какво да каже. И преди в съзнанието й се бяха мяркали картини от изчезналия свят на Роланд, но този път изображението беше необичайно ярко и отчетливо. Предишните видения, особено онези, които и се бяха явили в Ривър Кросинг, бяха някак иллюзорни и призрачни, като сънища. Ала сега картините проблеснаха в съзнанието й, като ярък пламък. Стори се, че съзира изкривеното лице на опасен престъпник, осветено от молния. Високоговорителите, висящите трупове, барабаните. Внезапно разбра какво е общото помежду им, също както по-рано беше разбрала, че тежко натоварените фургони, преминаващи през Ривър Кросинг на път за Джимтаун, са били теглени от волове, не от магарета или коне. Не обръщай внимание на тази гадост. Промълви тя и установи, че гласът и леко трепери. Важното е да открием влака. Имаш ли представа къде се намира? Еди погледна към притъмнялото небе и откри пътя на лъча сред сгъстяващите се облаци. Огледа се и изобщо не се изненада, когато забеляза, че входът към улицата, която почти съвпадаше с линията на лъча, беше охраняван от гигантска каменна костенурка. Грозната й глава се подаваше изпод черупката от гранит. Хлътналите й очи, сякаш любопитно се взираха в тях. Еди кимна към нея и иронично се усмихна. Сетне промърмори. Имало едно време огромна костенурка. Сузана погледна към статуята и мълчаливо поклати глава. Еди затика инвалидната количка през площада към улицата на костенурката. От висящите на стълбовете трупове лъхаше странна миризма на канела, която накара стомахът му да се свие защото всъщност беше приятна, аромат на някаква подправка, с която всяко дете би поръсило филията си. За щастие улицата на Костенурката беше широка, а повечето трупове вече се бяха превърнали в мумии, но Сузана забеляза няколко мъртъвци с почернели и подути лица, върху които бяха накацали мухи, а в празните им очни кухини пълзяха червей. Под всеки стълб имаше купчинка кости. Навярно са хиляди, прошепна Еди. Мъже, жени, деца. Да, отвърна тя. Стори се, че чува гласа на друга жена. Разполагали са с много време и са го използвали, за да се избиват взаимно. Точно сега ми е необходим някой от мъдрите елфи. Промърмори младежът и се изкиска, но звукът по-скоро напомняше ридание. Едва сега започваше да проумява значението на наглед баналната фраза «Светът се е променил», разбираше до какво могат да доведат невежеството и злото. Високоговорителите са били поставени като предохранителна мярка по време на войната, помисли си Сузана. Точно така, Бог знае по време на коя война и колко години са изминали от тогава. Чрез тях владетелите на Лут са обявявали своите решения на жителите на града. Самите те са обитавали някакво скривалище, където са били в безопасност от бомбардировките – Нещо подобно на бункера, където в края на Втората световна война са се укривали Хитлер и неговите главнокомандващи. Стори и се, че чува властния глас, разнасящ се от високоговорителите. Чуваше го съвсем отчетливо като скърцането на фургоните, които преминаваха през Ривър Кросинг. И плющенето на камшика над впрегнатите волове. Центровете 1 и 5 за раздаване на продукти днес няма да работят. Притежателите на купони ще бъдат обслужвани от центрове 2, 3, 4, 9, 10 и 12 отряди на милицията. Спешно да се явят в Сенсайт. От 8 до 10 часа се очакват въздушни нападения. В този период гражданското население трябва да се укрие в съответните скривалища. Носете противогази. Повтарям, носете противогази, да, използвали са високоговорителите за съобщения и за нещо подобно на новинарски емисии, пропаганди, изпълнени с лъжи, които Джордж Оруел би нарекал замазващи истината. А в промеждутъците между новините и съобщенията са звучали бодри военни маршове и призиви да се отмъсти за падналите на бойното поле като се изпращат нови жертви в безсмислената кланица. После войната е свършила и в града се е възцарила тишина за известно време. Ала скоро високоговорителите отново влезли в употреба. Преди колко години се е случило това? Прели 100 или преди 50? Всъщност нямаше значение. Важното беше, че всеки път, когато отново заработваме, от тях се разнася запис на на барабани. Потомците на коренните жители на Лут са решили, че това е какво? Може би гласът на костенурката. Или заповедта на лъча. Сузана си спомни как беше попитала баща си, спокоен, но изключително циничен човек, дали вярва в съществуването на Бог, който се разпорежда с съдбите на хората. Какво да ти кажа? беше отвърнал той. Според мен, истината е някъде по средата. Сигурен съм, че има Бог, но мисля, че напоследък изобщо не се занимава с нас. Струва ми се, че след като погубихме сина му, най-сетне е проумял, че синовете Адамови и Евините дъщери са безнадежден случай и е вдигнал ръце от нас. Признавам, че е поступил изключително мъдро, тя беше реагирала на изказването му, което всъщност не я беше изненадало, тъй като по онова време беше на 11 и беше осъзнала схващанията на баща си. Като му беше показала малко съобщение в рубриката църковни новини в местния вестник. В него се казваше, че следващата неделя преподобният мърдок от методистката църква, Божие милосърдие, ще изнесе проповед на тема «Бог говори с нас всеки ден», съдържаща цитати от първото послание към коринтияните. Баща и се разсмя така, че от очите му потекоха сълзи. Когато се поуспокои, заяви «Навярно всеки от нас чува нечий глас» но можеш да заложиш и последния си долар на онова, което ще ти кажа, миличка, всички ние, включително преподобният мърдок. Чуваме само гласа, който ни казва онова, което искаме да чуем. Много е удобно, нали? Очевидно тези хора са искали да чуят в записаните на лента барабанни удари призив за извършване на ритуални убийства. А сега, когато от стотиците или хилядите високоговорители се разнасяха пулсиращи звуци, удари на барабан, определящи ритъма на песен на Зизи Топ, която ако паметта на Еди не му изневеряваше, се наричаше Цип. Обитателите на града ги приемаха като сигнал да приготвят клуповете и да обесят още няколко души на най-близкия стълб. «Колко ли са били убити?» Питаше се тя, докато Еди тикаше количката, а под надупчените гуми скърцаха на трошени стъкла и шумоляха смачкани хартии. Колцина са загинали само заради повредата в някакво подземно електронно устройство. Дали избиването е започнало, защото са доловили нещо враждебно в музиката, която, подобно на самите нас, на самолета и на автомобилите, е проникнала тук от друг свят. Не знаеше отговора, но разбираше, че постепенно е започнала да споделя циничните възгледи на баща си във връзка с съществуването на Бог, и на желанието му да контактува с синовете Адамови и Евините дъщери. Жителите на Лут просто са търсили повод, за да се избият взаимно и поради липса на друга причина са били принудени да се задоволят с барабаните. Внезапно си спомни за кошера, на който се бяха натъкнали по пътя, безформен кошер с бели пчели и пити смет, който навярно щеше да ги отрови, ако се бяха изкушили да го опитат. Тук, отвъд Сент, се намираше друг умиращ пчелин, пълен с мутиращи бели пчели, чието ожилва не беше също така смъртоносно, въпреки че не знаеха какво правят. Колко ли още ще умрат преди лентата да се скъса? Запита се тя. Сякаш задействани от размишленията й, внезапно високоговорителите започнаха да предават безкрайното барабанене. Еди се стресна и нададе вик. Сузана изкрещя и притисна длани към ушите си, но миг преди това успя да различи други звуци, освен ударите на барабан. Пистата или пистите, изтрити преди десетилетия, когато някой, може би съвсем случайно, е преместил докрай лосчето за регулиране на записа, заглушавайки китарите и вокала. Еди продължи да тика инвалидната количка по улицата на Костенурката, като непрекъснато се оглеждаше и се опитваше да не обръща внимание на миризмата на разложение. В един момент си помисли: "Слава Богу, че духа вятър, забута количката още по-бързо." Оглеждайки обраслите с буйна трева, пространства между големите бели сгради, с надеждата да зърне въздушната железница. Искаше му се час по-скоро да се махне от булеварда, охраняван от мъртъвци. Когато дълбоко си пое въздух и усети сладникавата канеля на миризма, желанието му да избяга от кошмарната улица стана непреодолимо. 19. Джейк внезапно излезе от унеса си, когато гашър го сграбчи за яката и силно го дръпна като жесток ездач, който рязко спира галопиращ кон. Същевременно похитителят протегна крак, момчето се спъна и падна по гръб. Главата му се удари в тротуара, за миг пред очите му притъмня. Гашър, който не се отличаваше с изтънчени маниери, побърза да го свести, като сграбчи долната му устна и безмилостно я дръпна. Джейк изпищя и седна, като слепешката размахваше и умруци. Похитителят с лекота избегна ударите му, подхвана го под мишница, и го изправи на крака. Джейк се поклащаше като пияница и едва успяваше да запази равновесие. Беше се отказало да се съпротивлява, всъщност почти не разбираше какво се случва с него. Единственото, което все още осъзнаваше, бе, че всичките му мускули бяха разтегнати, а ранената му ръка сякаш виеше като животно, попаднала в капан. Очевидно усилието беше изморило гашър, тъй като едва си поемаше въздух. Стоеше приведен, притискаше длани към бедрата си, а от гърдите му се разнасяше хрипливо свистене. Жълтата кърпа на главата му се беше свлякла на една страна. Здравото му око блестеше като фалшив брилянт. Изпод бялата копринена превръзка на другото му око се стичаше жълтеникава гной. Огледай се, сладурче, и ще разбереш защо спряхме тук. Хайде, полюбувай се. Джейк вдигна глава, но тъй като беше изпаднал в шок от случилото се през последните няколко часа, изобщо не се изненада, като видя, че двамата стоят под мраморен фонтан с размерите на автомобилна каравана, който висеше на 20 на метра над тях. Поддържаха го два метални кабела, които почти не се виждаха, тъй като бяха закрити от натрупани на огромни камари църковни скамейки. Въпреки, че съзнанието му беше замъглено, момчето забеляза, че кабелите бяха много повече разядени от ръждата, отколкото онези, които поддържаха моста. Видя ли го, усмихнато попита Гашър. Вдигна ръка към превръзката, избърса стичащата се гной и небрежно изтри пръсти в панталоните си. Красив е, нали? Казах ти, че тик-так е без грешка. Защо не се чуват проклетите барабани? Трябваше вече да бият. Ако Копърфилд е забравил да включи високоговорителите, ще му забия пръчката толкова дълбоко в задника, че ще му излезе през гърлото. А сега погледни напред, пиленце мое. Джейк се подчини а похитителят го удари толкова силно, че момчето политна и едва не падна. Не зяпай стената, идиотче такова. Гледай надолу. Виждаш ли двата тъмни камъка? След една-две секунди момчето ги забеляза и апатично кимна. Щом стъпиш върху тях, цялото съоръжение ще рухне върху главата ти. Ако на някой му скимне да те търси, ще трябва да те събира с попивателна. Загряли, момчето отново кимна. Добре. Гашър дълбоко си пое въздух, и го тупна по рамото. Хайде, тръгвай, какво чакаш? Джейк прескочи първия камък и забеляза, че всъщност това беше метална пластина с формата на камък от уличната настилка. Втората се намираше на няколко сантиметра разстояние и беше поставена така, че кракът на неканения гост непременно да попадне върху нея, ако той пропусне първия капан. Какво чакаш? Стъпи върху нея. Помисли си момчето. Защо не? Стрелецът никога няма да те открие в този лабиринт. Хайде, нека барикадата рухне върху теб. Във всеки случай, смъртта ти ще бъде по-лека, отколкото ако попаднеш в ръцете на приятелите на гашар. И по-бърза, кракът му се поколеба над капана. Похитителят го удари с юмрук по гърба и възкликна. Май си намислил да се повозиш на влакчето на смъртта, сладурче. Подигравателното му изражение беше заменено от любопитство. Не изглеждаше изплашен, а странно развеселен. Ами, че направи го, аз отдавна съм си купил билет. Обаче побързай, да те вземат дяволите. Джейк прескочи капана. Беше решил да поживее, още малко не защото се надяваше, че Роланд ще го спаси. Смяташе, че самият стрелец би постъпил така. Щеше да продължи напред, докато някой го накара да спре, но дори и тогава с последни сили щеше да пропълзи още няколко метра. Ако настъпеше пластината, Щеше да убие и похитителя си, ала това му се струваше безсмислено. Външният вид на гашар подсказваше, че не беше излъгал, когато твърдеше, че е на прага на смъртта. В случай, че продължеше напред, може би щеше да ликвидира един-двама от приятелите на гашар. Може би дори онзи, когато той наричаше Тик-Так. Ако реша да се кача на влакчето ма смъртта, предпочитам да има многобройна компания, помисли си той. Роланд щеше да го разбере. 20. Джейк беше подценил способността на стрелеца да ги проследи по коридорите на лабиринта. Раницата, която бяха захвърлили, веднага се набиваше в очи, но Роланд скоро разбра, че не се налага да спира и да търси следи. Трябваше само да върви следко. Все пак спря на няколко кръстовища, за да се увери, че не са сгрешили посоката. Но всеки път зверчето се обръщаше и надаваше нетърпелив лай, сякаш казваше, побързай, Нали не искаш да ги загубим? След като забеляза следи от стъпки, конец от ризата на Джейк и ивица от ярко-жълтата кърпа на пирата, стрелецът се убеди в безпогрешността на Ко и продължи да го следва. Все още се оглеждаше за следи, но не спираше да ги търси. Сет недочу биенето на барабани и именно те, плюс любопитството на Гашър, който беше проверил съдържанието на раницата, спасиха през този ден живота му рязко спря, при което прашните му бутуши се подхлъзнаха върху паважа и сграбчи револвера си, преди да осъзнае какви са странните звуци. След миг се досети, раздразнено изръмжа и прибра оръжието в кобура. Тък му се канеше да продължи напред, когато погледът му попадна на раницата на Джейк. Сетне внезапно забеляза кръстосаните блестящи проводници. Зверчето ос лекота беше преминало през клинообразния отвор, но ако не бяха барабаните и раницата, Роланд със сигурност щеше да попадне в капана. Вдигна глава, огледа привидно хаотично натрупаните отпадъци от двете страни на прохода и гневно стисна устни. Едва не беше загинал и само кого беше спасил. Зверчето нетърпеливо излая. Роланд легна по корем и пропълзя под жиците, като се движеше бавно и предпазливо. Беше поедър от Джейк или Гашър и разбра, че по-пълен човек изобщо не би могъл да премине под проводниците, без да срути хитроумно подредената барикада. Звукът на барабаните пулсираше в ушите му. Питам се дали всички са полудели, помисли си той. Със сигурност щях да загубя разсъдъка си. Ако ми се налагаше всеки ден да слушам това, използя по-далеч от кабелите, взе раницата и развърза. Вътре се мъдреха учебниците на момчето, Ризи, половери, както и съкровища, които Джейк беше събрал по пътя. Скален отломък в който проблясваха жълтеникави жилки, връх на стрела, навярно останала от някогашните обитатели на гората, която Джейк беше открил ден, след като беше попаднал тук. Няколко монети от неговия свят, слънчевите очила на баща му и няколко предмета, каквито можеше да харесва само момче, което още не е достигнало юношеска възраст. Навярно хлапакът щеше да си поиска тези предмети. Стига Роланд да успееше да го спаси преди Гашър и приятелите му да му причинят такава душевна травма, че малкият да загуби интерес към невинните детски забавления. Ухилената физиономия на пирата изплува в съзнанието на Роланд като лицето на сатаната или на дух. Излязъл от бутилка, редките зъби, празния поглед, екземата, която пълзеше по страните и се спускаше под челюста, ако му причиниш зло. Каза си той, сетне с усилия на волята прогони тези мисли, които щяха да го отведат в задънена улица. Ако Гашър направеше нещо на момчето, на Джейк, обади се гневен глас в съзнанието му. Не просто на момчето, а на Джейк. Роланд щеше да го убие, но това щеше да бъде безсмислен акт, тъй като похитителят вече беше на прага на смъртта. Стрелецът удължи ремъците на раницата, като мислено се възхити от изобретателя на закупчалките, метна я на гърба си и се изправи. Ко очевидно изгаряше от желание да продължи преследването, но когато Роланд го повика, зверчето се обърна. Ела при мен, Ко. Стрелецът не знаеше дали животинчето ще го разбере и дали ще му се подчини, но смяташе, че е по-безопасно да се движат заедно. Нищо чудно в прохода да бяха заложени други капани. Следващият можеше да се окаже фатален за Ко. Ейк, излая животинчето, но не помръдна. Отривистият му лай беше някак уверен ала очите му бяха потъмнели от страх. Да, предстоят ни нови опасности, промърмори Роланд. Ела при мен. В прохода зад тях се разнесе трясък, сякаш беше паднал тежък предмет, по всяка вероятност повален от вибрациите, предизвикани от барабаните. Стрелецът видя стълбовете с високоговорители, стърчащи от развалините като странни животни с дълги шии. Котичешком се приближи до него и го погледна, като дишаше тежко. Не се отделяй от мен! Ейк, ейк, ейк. Точно така, Джейк. Роланд отново се впусна в бяг, а зверчето тичаше редом с него и душеше следите като най-обикновено куче. 21. Еди изпита чувство за Ди както някога се беше изразил някакъв мъдър човек. Отново тичаше с инвалидната количка, опитвайки се да изпревари времето. Този път вместо по брега се движеше по улицата на Костенурката, а всичко останало беше същото. Не, имаше една съществена разлика. Сега търсеха железопътна линия или гара, не врата, висяща във въздуха. Сузана седеше в количката, стискаше револвера на Роланд. А вятърът развяваше косите й. Дулото на оръжието беше насочено към мрачното небе, покрито с тревожни облаци. Грохотът на барабаните заплашваше да спукат тъпанчетата им. Някакъв огромен предмет с формата на чиния лежеше на улицата пред тях. Навярно под въздействието на сградите в класически стил, в пренапрегнатото съзнание на Еди възникна необикновена картина. Представи си как Юпитер и Тор играят с фризби. Юпитер запраща диска надалеч, а Тор го оставя да падне през облаците по дяволите боговете на Олимп, също са се забавлявали. Фризбито на боговете, помисли си той, докато лавираше между два ръждясали автомобила, ама че штурава идея. Качи инвалидната количка на тротуара, за да избегне странния предмет, който отблизо приличаше на някакво телекомуникационно устройство. Точно когато сваляше количката на платното, беше открил, че се движи много бавно по тротуара, заринат със смет, барабаните внезапно замлъкнаха. Ехото заглъхна и отново настъпи тишина, но не пълна. На пресечката между улицата на Костенурката с другия булевард се издигаше мраморно здание, чийто вход беше във формата на арка. Въпреки че стените й бяха покрити с диви лози и някакво овивно растение, което напомняше Кипарис, сградата все още изглеждаше прекрасна и някак изпълнена с достоинство. И зад нея се разнасяха възбудените възгласи на множество хора. Не спирай, нареди Сузана. Нямаме време, да над монотонния ропот се извиси истеричен вик, който беше придружен от одобрителни възгласи и колкото и да бе невероятно, от ръкопляскания, каквито Еди беше чувал в баровете на Атлантик, Сити след изпълнението на някой номер. Викът премина в затихващо хриптене. Младежът почувства как настръхнаха косъмчетата на врата му. Погледна към труповете, които висяха от най-близкия стълб и разбра, че младоците от Лут устройваха поредната публична екзекуция. Прекрасно, нямащо, каза си той. Липсва само песента на Тони Орландо, почукай три пъти, за да бъде смъртта на нещастниците по-лека. Отново огледа мраморната сграда на ъгъла. Едва сега усети, че овивните растения издаваха силен аромат, от който очите му се насълзиха. Все пак миризмата на билки беше за предпочитане пред сладникавата воня на мумифицираните трупове. Гъстата растителност скриваше аркообразните входове на зданието ненадейно от водопада от провиснали клони и скочи някаква същество и затича към тях. Еди видя, че това е дете, и то съвсем малко, ако се съдеше по ръста му. Беше издокарано с костюм в стил малкия лорд Фаунт Лерой, с бяла риза, с жабо и къси кадифени панталони. Косата му беше украсен с панделки. Еди изпита необяснимото желание да размаха ръце и да извика. Гади, гиди, гади! Елате, пискливо извика детето от косата му стърчаха клонки и то машинално ги измъкваше, докато отичаше. Сега ще оправят спанкър. Дойде редът на спанкър да се отправи в страната на барабаните. Хайде, побързайте, че да не пропуснете забавлението. Сузана също беше смаяна от неочакваното появяване на мълчугана. Но когато хлапето се приближи, тя забеляза странния начин, по който то се движеше и измъкваше зелените клонки от косата си, украсена с панделки, малкият използваше само едната си ръка. Другата упорито държеше зад гърба си, дори докато преминаваше през гасталака. Сигурно му е много неудобно, каза си Сузана. В този миг в съзнанието й, като че се включи магнетофон и чудумите, които Роланд беше изрекал, докато стояха на края на моста, знаех, че нещо подобно може да се случи. Ако бяхме забелязали онзи тип по-рано, докато бяхме извън обсега на взривното му устройство ама че лош късмет. Тя насочи револвера към мълчугана, който скочи от тротуара и затича към тях. Стой! Изкрещя му. Стой! Не мърдай! Сузи, какво правиш? Извика Еди. Младата жена не му обърна внимание. Сузана Дин беше изчезнала и сега в инвалидната количка седеше дете Локър, а очите й трескаво блестяха. Стой! Или ще стрелям! Но малкият лорд Фаунт сякаш не чуваше гласа й. Побързайте, Възбудено крещеше той: Ще пропуснете забавлението. Спанкър ще увисне. Докато говореше, най-сетне отпусна дясната си ръка, която криеше зад гърба си. В този момент Еди осъзна, че това не беше момченце, а джудже, чието детство отдавна е отминало. А изражението му, което младежът отначало беше взел за неподправена радост, всъщност беше смесица от ярост и ненавист страните и челото му бяха покрити с белезникави гноящи рани. Сузана така и не успя да огледа лицето му. Вниманието й беше приковано към тъмно-зелената топка, която държеше отвратителното създание. Това й беше достатъчно. Револверът изгърмя. Изстрелът отхвърли назад джуджето. От миниатюрната му уста се изтръгна пронизителен вик на болка и ярост. То се строполи на тротуара, изпусна гранатата и тя се изтъркаля обратно през арката. Дете изчезна безследно, сякаш никога не се беше появявала. Сузана премести поглед от димящото дуло на револвера към безжизненото тяло на тротуара. На лицето й беше изписана смесица от изненада, ужас и страх. Боже мой! Убий го, Еди! Застрелях го! Смърт на беловласите! Малкият лорд, Фаунт Леруи, се опита да изкрещи тези думи с предизвикателен тон, но се задави от бликналата кръв, която заля малкото останали чисти места на елегантната мориза. От вътрешния двор на сградата се разнесе приглушена експлозия и завесата от растителност, която скриваше входовете, се издукато знаме под силен вятър. След секунда се издигнаха кълба за дошлив дим. Еди се хвърли върху Сузана, прикривайки я с тялото си, и върху гърба му се изсипа градушка от бетонни късчета, които за щастие бяха сравнително малки дочу някакви странни мляскащи звуци. Повдигна клепачи, погледна наляво и видя как главата на джуджето се изтъркаля в канавката. Очите на малкия лорд, Фаунт Лерой, бяха отворени, устните му бяха застинали в предсмъртна гримаса. Дочуха се нови гласове, кресливи, изпълнени с ярост. Еди се надигна, инвалидната количка се наклони и едва не падна и се втренчи към мястото, от което беше излязло джуджето. И задтъгъла на зданието, и през входовете изкочиха на мъже и жени, сякаш бяха зли духове, материализирали се от дима, разнасящ се след взривяването на гранатата. Повечето носеха сини забратки и размахваха оръжията си, разнообразна и доста жалка, колекция от ръждясали мечове, тъпи ножове и пречупени тояги. Един от мъжете воинствено размахваше чук. Това са младите, помисли си младежът. Прекъснахме празненството им и са побеснели от гняв. Когато симпатягите забелязаха Сузана и Еди, който беше приклекнал до инвалидната количка, нададоха истерични викове. Смърт на беловласите. Да убием и двамата. Те довършиха ластър да ги ослепи Бог. Водачът на групата беше омотал около бедрата си парче плат, напомнящо шотландска поличка, и размахваше я таган. Завъртя острото оръжие. Като едва не обезглави дебеланата, която вървеше по петите му, и която на време успя да се наведе, сетне се спусна към Меди и Сузана. Другите го последваха с възторжени викове. Изстрелът на револвера сякаш раздра облачното небе и куршумът отнесе част от главата на нападателя с шотландската поличка. Кръв изпръска жълтеникавото лице на жената, която само преди миг едва не беше обезглавена, и тя дрезгаво изкрещя от изненада. Останалите се втурнаха покрай нея и мъртвеца, по лицата им беше изписана жадна възбуда. Еди, извика Сузана и отново стреля. Някакъв човек, издокаран с коприне на пелерина и бутуши до колената, се строполи на улицата. Младежът понечи да сграбчи Рюгера и се вцепени от ужас, когато реши, че го е загубил. Ръкохватката на пистолета някак се беше плъзнала под колана на панталоните му. Той пъхна ръка и дръпна силно, ала проклетото оръжие отказваше да излезе. Мерникът се беше закачил в белето му. Сузана изстреля един след друг три куршума. Всеки улучи целта, но това изобщо не охлади ентусиазма на нападателите. Еди, помогни ми! Младежът разкъса панталоните си, внезапно му хрумна, че прилича на някакъв недодялан супермен и най-сетне успя да извади пистолета. С лявата си ръка вдигна предпазителя, подпря лакът на бедрото си и започна да стреля. Не беше необходимо да разсъждава. Нито да се прицелва. Роланд ги беше учил, че по време на битката ръцете на стрелеца действат самостоятелно, сякаш са надарени с разум, и сега младежът се убеди, че това е самата истина. Всъщност, от толкова малко разстояние, дори слепец би улучил мишената. Сузана вече беше успяла да повали петима от нападателите. Еди покуси останалите като ураган, като за по-малко от две секунди застреля четирима. В този момент тълпата, която в своята кръвожадна остременост действаше като един човек, се поколеба. Мъжът с чука неочаквано захвърли оръжието си и побягна, като комично се поклащаше, тъй като краката му бяха изкривени от ревматизъм. Последваха го още двама. Останалите нерешително спряха на улицата. Приближете се, страхливци. Процеди през зъби някакъв сравнително млад човек. Беше завързал синята забратка около шията си, като жокей на конно състезание от двете страни на плешивата му глава стърчаха кичори рижа коса. Сузана си помисли, че непознатият изглежда като клоун на карабел, а Еди си каза, че човекът прилича на Роналд Макдоналд. Всъщност, онова, което хрумна и на двама им, беше, че този тип е изключително опасен. Нападателят запрати към тях самоделно копие, което някога е било железен крак на креват. Оръжието изтрополи на тротуара, без да нарани онези, към които беше отправено. Не бойте се, приятели. Последвайте ме. Ще ги заловим, ако ги нападнем заед. Извинявай, приятел, промърмори Еди и стреля в гърдите му. Карабел, Роналд, политна назад и се хвана за сърцето. Втренчи в младежа широко отворените си очи, сякаш сърце раздирателно възкликна. Не съм очаквал, че ще умра. Сетне ръката му се отпусна. Отъгълчето От на устата му потече струйка кръв която се стори необикновено ярка на Еди. Шепата оцелели нападатели безмълвно го наблюдаваха как падна на колене, един хукна да бяга. Не мърдай, кретен такъв, иначе ще видиш полянката, където свършва твоят жизнен път. Повиши глас и продължи. Хвърлете оръжията, момчета и момичета. Хайде, действайте. Ти, прошепна умиращият. Ти стрелец ли си? Да, отвърна младежът и мрачно огледа неподвижните нападатели. Про, прости ми, прегракнало изрече червенокосият, сет не падна по очи. Стрелци ли? Обади се един от малцината оцелели и по тона му личеше, че най не е разбрал ужасяващата истина. Може да си глупак, но не си глух, сопна се Сузана. И това все пак е нещо. Тя вдигна револвера, който Еди знаеше, че е празен. Той се запита колко ли куршума са останали в Рюгера нямаше представа колко се побират в пълнителя и мислено се прокле заради глупостта си, но никога не беше предполагал, че ще попадне в подобно положение. Нали чухте заповедта, приятели, хвърлете оръжията си. Вечеринката приключи. Един след друг, те неохотно се подчиниха. Жената, чието лице беше покрито с кръвта на предводителя с шотландската поличка, извика. Не биваше да убивате Уинстън, госпожо. Днес му беше рождения ден, честна дума. Трябвало е да си остане вкъщи и да изяде още едно парче от празничната торта. Намеси се Еди. Като си имаше предвид случилото се досега, нито репликата на непознатата, нито собственият му отговор му се сториха странни. Сред оцелелите млади имаше още една жена, клющава блондинка, чиято коса падаше на цели кичури, сякаш непознатата беше болна от краста. Еди забеляза как тя крадешком се промъкваше покрай мъртвото джудже към завесата от растителност и изстреля куршум пред краката й. Нямаше представа за какво му е притрябвала, но не искаше останалите да си помислят, че ще избягат безнаказано. Страхуваше се от онова, което щяха да сторят ръцете му, ако на болнавите и сплашени хора им хрумнеше да побягнат. Съзнанието му отхвърляше принципите на стрелците, но очевидно тази професия допадаше на ръцете му. Не мърдай, красавице, подчинявай се на заповедите на офицера от приятелските въоръжени сили погледна Сузана и изтръпна, като забеляза колко е пребледняла. Сузи, добре ли си? Прошепна й. Да, нали няма да припаднеш? Защото? Няма. Младата жена извърна към него очите си, които бяха толкова потъмнели, че напомняха отвора на пещера. Само, че е. До сега не бях убивала човек. Нали разбираш? Препоръчвам ти да свикнеш. Понечи да каже младежът, ала прехапа език, и отново насочи вниманието си към петимата млади, които стояха пред тях. Те намръщено се взираха в него и в очите им се четеше страх, но не и ужас. Под дяволите, помисли си той. Повечето от тях са забравили, що е ужас, както и тъга и любов. Мисля, че вече са напълно безчувствени. Прекалено дълго са живели в чистилището, после си спомни смеха, възбудените възгласи, ръкоплясканията и промени мнението си. Все още имаше нещо, което принуждаваше двигателите им да работят. Спанкър можеше да го потвърди. Кой е командират ви? попита ги, без да откъсва поглед от кръстовището зад тях, в случай, че самишлениците им се осмеляха да се върнат. За сега не виждаше и не чуваше нищо подозрително. Хрумна му, че другите млади са изоставили приятелите си на произвола на съдбата. Петимата неуверено се спогледаха, накрая жената, чието лице беше изпръскано с кръв, заговори. «Ами...» Командваше ни Спанкър, обаче, щом барабаните на боговете започнаха да бият, щом той изтегли смъртоносния жреби, та зато и го обесихме. Май Уинстън трябваше да го замести, ама вие го очистихте с капаните си револвери. Тя избърса кръвта от страната си, погледна гланта си, сетне намръщено извърна очи към Как мислиш какво се опитваше да ми направи Уинстън с капаното си копие? Сопна се младежът, и с отвращение установи, че непознатата го е накарала да изпита вина заради постъпката си. Може би е искал да подстриже бакенбардите ми, а? Убихте Франк и Ластър, продължи тя, сякаш не го беше чула. Но кои всъщност сте вие? Или сте беловласи, което е лошо, или пък скапани чуждоземци, което е още по-страшно. Колко ли от младите са останали в северния град? Може би Топси морякът е оцелял, обаче не е тук, нали така? Седна си в лодката и отплава надолу по реката, да го убие Господ Дано. Сузана беше престанала да слуша браштолевенето на непознатата. Ужасеното й съзнание се беше вкопчило в фразата, която жената беше изрекла преди малко. Спанкър изтегли смъртоносния жреби. Спомни си разказа на Шърли Джексън, озаглавен Лотарията, който беше чела едно време в колежа и разбра, че тези хора, изродени потомци на истинските млади, живееха в кошмар, напомнящ кошмара на Джексън. Нищо чудно, че бяха неспособни на силни чувства, след като знаеха, че им предстои да участват в теглянето на ужасяващия жреби, което се провеждаше веднъж годишно, както в разказа, а два-три пъти дневно. Но защо? Обърна се тя към жената с окървавеното лице и откри, че гласът й е прегракнал от ужас. Защо го правите? непознатата я изгледа така, сякаш пред нея стоеше най-голямата глупачка в света. Защо ли? Защото не искаме призраците, които живеят в машините, да се вселят в телата на беловласите и младите, които са живели тук, и да ги изпратят през дубките в улиците, за да ни изядат. Та това е известно на всички. Призраци не съществуват прекъсна Созана. Е Сузана. Но осъзна колко неубедителен е тонът и... Всъщност в този свят призраците бяха навсякъде. Въпреки това продължи. Онова, което наричате барабаните на боговете, е само лента с запис. Това е всичко. Ненадейно я е осени гениална мисъл и тя добави: Хрумвало ли вие, че беловласите го правят нарочно? Живеят в другата част на града и в подземията, нали? Винаги са мечтали да ви прогонят, да се отърват от вас. Може би са открили как да ви накарат да свършите тяхната работа. Изпръсканата с кръв жена стоеше до възрастен човек, който носеше, съдейки по вида му, най-старото бомбе на света и дрипави къси панталони. Той пристъпи напред и заговори на Сузана, прекалено учтиво, което подчертаваше презрението му към нея. Грешите, госпожо Стрелец. Под Лут има много машини и всички те са обитавани от призраци, демони, които причиняват само зло на смъртните. Само те могат да възкресят мъртъвците, каквито в нашия град има в изобилие. Слушай, Дживс, намеси се Еди. Виждал ли си някога поне един от тези духове? Виждал ли ги е някой твой съгражданин? Дживс презрително сви устни и не благоволи да отговори, но изражението му беше достатъчно красноречиво. Какво можеш да очакваш от чуждоземци, които бързат да стрелят, вместо да вникнат в същността на нещата? Младежът реши да прекрати безсмисления спор. И без това, отдавна беше разбрал, че не го бива за мисионер. Размаха пистолета към окървавената жена и заяви. Заедно с приятеля, който стои до теб, онзи, дето прилича на английски економ в оставка, ще ни отведете до гарата. После ще се разделим поживо, поздраво и честно да ви кажа. Изобщо няма да съжалявам, че се разделяме. Гара ли? Попита човекът, който приличаше на економа Дживс. Какво е това гара? Заведи ни при Блейн. Обади се Сузана. Думите й накараха изискания господин да изгуби самообладание. Презрителното му изражение на светски човек беше заменено от неподправен страх. Нямате право да отидете там, извика той. Линията се намира в забранената зона, а Блейн е най-опасният от всички призраци в Лут. Забранена зона ли? помисли си Ели. Прекрасно! Ако има такава зона, то ще се отървем от това, тъпанари, освен това се радваше да чуе, че Блейн все пак съществува, поне според тези хора. Останалите мълчаливо се взираха в Еди и Сузана. Изглеждаха изумени, както биха изглеждали преродените християни, ако предприемчиви язичници им предложиха да издират ноевия ковчег и да го превърнат в градска туалетна. Младежът се прицели в челото на Дживс и промълви. Ако не искаш още сега да отидеш при предтечите си, престани да се вайкаш и ни отведи където искаме. Дживс и окървавената жена разтревожено се спогледаха, но когато човекът с бомбето се обърна към Сузана и Еди, лицето му изразяваше отчаяна решителност. Застреляйте ни, щом искате. Предпочитаме да умрем, отколкото да отидем там. Вие сте кретени си съхващи мозъци. Внезапно изкрещя Сузана. Никой не трябва да умира. За Бога, заведете ни където искаме жената тържествено заяви. Ще умрем, ако се доближим до Блейн. Госпожо, така си е. Той спи и всеки, който смути съня му, ще заплати живота си. Успокой се, красавице. Сопна се, Еди. Не можеш да усетиш аромата на кафето, ако носът ти е заврян в задника ти. Не разбирам какво означават думите ви, заяви непознатата със странно достоинство, което пообърка младежа. Означават, че може да ни заведете при Блейн, като рискувате да си навлечете гнева му, или да упорствате и да се сблъскате с гнева на Еди. Между другото, не обещавам, че веднага ще убия този приятел. Мога да стрелям така, че да го разкъсам парченце по парченце и май съм в настроение да направя точно това. Не ми харесва вашият град. Музиката е отвратителна. Населението страда от умствена недостатъчност. А първият човек, когато срещнахме, захвърли граната по нас. И отвлече приятеля ни. Е, какво решавате? Защо настояваш да отидеш при Блейн? Обади се човек от тълпата. От дълги години той не е помръднал от мястото си, дори престана да говори с различните си гласове и да се смее. Да говори с различни гласове ли? помисли си Еди и погледна към Сузана. Тя безмълвно вдигна рамене. Ардис беше последният, който се осмели да отиде при Блейн. Обяви жената, чието лице беше изпръскано с кръв. Дживс тържествено кимна. Ардис винаги е бил глупак, особено когато обърнеше няколко чашки повече. Блейн го попита нещо. Не разбрах точно какво, май ставаше дума за някаква майка на гарваните. А когато Ардис не можа да му отговори, Блейн го уби с син огън. С електричество ли? Поинтересува се Еди. Дживс и окървавената жена едновременно кимнаха. Аха, промърмори непознатата точно така му викаха едно време. Не искаме да влизате с нас в леговището му, ненадейно заяви Сузана. Заведете ни до място, откъдето да го видим. После ще продължим сами. Жената недоверчиво я е изгледа, после се заслуша в думите на Дживс, който и шепнеше нещо. Останалите стояха в неравен строй и изглеждаха зашеметени като хора, които са оцелели след тежка бомбардировка. Най-сетне жената вдигна поглед и промълви ще ви заведем при него. Тък му ще се отървем от вас. Чувствата ни са взаимни, възкликна младежът. Двамата с Дживс идвате с нас, а останалите са свободни. Той млъкна и строго ги изгледа. Но запомнете, ако някой се осмели да хвърли към нас копие или тухла, да стреля с лък, вашите приятели ще умрат. Почувства колко абсурдна е заплахата му и съжали, че я е изрекал. Тези типове, които всеки ден убиваха поне два мина от съгражданите си, изобщо не се вълнуваха от съдбата на двамата заложници. Какво пък, помисли си той, докато наблюдаваше как ти чешком се отдалечаваха, каза на дума, хвърлен камък. Сега не е моментът да се притесняваш за това, да тръгваме. Обади се жената. Искам час по-скоро да се отърва от вас. Чувствата ни са взаимни, повтори Еди. Преди да тръгне непознатата стори нещо, което накара младежа да съжали за суровото си отношение към нея. Тя коленичи, отметна косата, от челото на мъртвеца и го целуна по страната. После промълви «С Богом, Уинстън! Чакай ме там, където няма дървета, а водата е сладка. Със сигурност ще дойда при теб, както е сигурно, че слънцето изгрява всяка сутрин. Знай, че не желаях да го убивам», промълви Сузана. «Но не ми се искаше и да умра. Добре!» Жената обърна към нея суровото си лице, в очите й нямаше сълзи. Щом настоявате да отидете при Блейн, ще умрете. И най-вероятно смъртта ви ще бъде толкова мъчителна, че ще завидите на бедния Уинстън. Блейн е най-жестокият от всички демони в този жесток свят. Да тръгваме, Мот, промърмори Дживс и й помогна да стане. Добре, да свършваме с тях. Тя отново се втренчи в пришълците, но в погледа й се четеше странно объркване проклети да са очите ми, задето ви зърнаха. Проклети да са и оръжията ви, защото те винаги са причинявали нашите беди. Докато разсъждавате по този начин, каза си Сузана, неприятностите ще ви преследват още хиляда години, миличка, мод забърза по улицата на Костенурката. Дживс подтичваше до нея. Еди, който тикаше инвалидната количка, скоро се задъха и едва успяваше да ги следва пространствата между сградите, които приличаха на дворци, все повече се разширяваха. Зданията напомняха обвити с брашлян къщи, разположени сред неподдържани мурави и еди разбра, че се намират в някогашен богаташки квартал. В далечината една сграда се извисяваше над другите. Беше наглед непретенциозна постройка, изградена от бели каменни блокове, покривът и се поддържаше от множество колони младежът отново си спомни за гладиаторските филми, които беше гледал в детството си, Сузана, която беше получила образованието си в елитен колеж, си каза, че зданието й прилича на Партенона. Двамата с възхищение впериха погледи в прекрасните скулптури на мечка, костенурка, риба, плъх, кон и куче, които се издигаха на ръба на покрива и разбраха, че са се озовали точно където искаха. Непрекъснато изпитваха неприятното усещане, че ги наблюдават множество очи, които бяха изпълнени с омраза и с очудване. Разнесе се гръм, и те внезапно видяха еднорелсовата линия, която идваше от юг, сливаше се с улицата на костенурката и се спускаше направо към гарата на Лут. Когато я наближиха мумифицираните трупове, висящи от двете страни на улицата, започнаха да се полюшват под поривите на усилващия се вятър. 22. След като тичаха Бог, знае колко време, единственото, което Джейк знаеше със сигурност, бе, че барабаните отново са престанали да бият. Гашър грубо го дръпна, за да го накара да спре. Този път момчето успя да запази равновесие. С очудване установи, че почти не се задъхваше за разлика от Гашър, който сякаш всеки миг щеше да падне изнемощял на земята. Фу! Старата ми помпа отказва да действа, сладурче, запахтяно промърмори похитителят много жалко, равнодушно заяви Джейк и политна назад, тъй като Гашър силно го зашлеви. Сигурен съм, че и окото ти няма да мигне, ако пукна още сега. Ама няма да ти излезе късметът, пиленцето ми. Старият Гашър е адски печен. Нямам намерение да умирам, въпреки че с удоволствие би го направил в прегръдките ти. Джейк с безразличие слушаше несвързания му братвеж. Беше решил до края на деня да го убие – Възможно беше да загине заедно с него, но смъртта вече не го плашеше. Избърса кръвта от разцепената си усна и огледа изцапаната си ръка, като се очудваше колко бързо желанието да убива може да завладее човешкото сърце. Пиратът забеляза, че момчето оглежда окървавените си пръсти и се охили. Тече, а? Обещавам, че от стъблото ти ще потече още сок, ако не се държиш прилично и не внимаваш. Много да внимаваш! посочи към неравната кълдърамена настилка на уличката, по която вървяха. Джейк видя ръждясалия капак, прикриващ входа към шахтата и си спомни, че наскоро беше видял надписа в металната повърхност. Стоманолеярна ламерк. Виждаш ли халката отстрани? Попита Гашър. Хвания с две ръце и дърпай. Хайде, побързай, че ако продължаваш да се мутаеш, ще ти избия всички зъби, докато се явиш пред тик-так. Джейк се подчини хвана халката и се престори, че дърпа с всички сили. Изпитвал беше ужас, докато се движеха през лабиринта от улички, но поне се намираше на повърхността. Не можеше да си представи какво го очаква в подземния свят, където пълният мрак изключваше всяка възможност за бягство и не възнамеряваше да провери предположенията си, освен ако не го принудеха. Гашър не го накара да чака дълго. Капакът е прекалено тежък. Заговори момчето, в този момент пиратът го сграбчи за врата и го вдигна така, че лицата им се оказаха едно срещу друго. След продължителното бягане, страните на Гашър бяха леко поруменели и покрити с пот, а язвите в плътта му бяха добили отвратителен жълтеникаво морав оттенък. От отворените рани бликаха струйки от кръв и гной. За миг момчето усети зловонния му дъх, сетне Гашър го стисна за гърлото. Слушай, глупачето ми, Слушай внимателно, защото те предупреждавам за последен път. Веднага отвори капака, иначе ще ти изтръгна езика. И хич не ми пука, ако ме ухапеш, защото кръвта ми е отровена и само след седмица на хубавото ти личице ще разцъфнат цветенца. Стига да си жив до тогава. Ясно ли е, миличък? Джейк, усърдно закима. Струваше му се, че гъста сивкава мъгла обгръща лицето на гашар. Гласът му сякаш се чуваше отдалеч. Браво, така те харесвам. Пиратът го пусна и го блъсна назад, а Джейк се строполи върху капака, като жадно си поемаше въздух и се опитваше да потисне гаденето си. Струваше му се, че по гърлото му тече разтопен метал. Изплю кървава слюнка и едва не повърна, като я видя. Вдигни капака с ладурчето ми и без повече приказки. Джейк пропълзя до халката, сграбчия и този път я дръпна с всички сили в продължение на няколко ужасяващи секунди, се изплаши, че не ще се справи. Представи си как Гашър протяга ръка, изграбчва езика му и това му даде нови сили. Усети пареща болка в кръста, покръглият капак, бавно се отмести и скърца върху облите камъни, зейна сърповиден процеп. «Браво, пиленце, така те искам!» – окоръжаващо възкликна Гашър. «Та ти си бил истински здравеняк!» «Хайде, продължавай, не се отказвай!» когато процепът се оголеми до размерите на полумесец, а Джейк си мислеше, че не ще издържи на човешката болка в кръста, пиратът го ритна в задника и го просна на земята. Достатъчно, промърмори, сетне надникна в процепа. Хайде, душичке, слез по стълбичката. Дръж се и внимавай да не паднеш, защото металните скоби са покрити с мъх и нищо чудно да полетиш към дъното. Ако не ме лъже памета, те са не повече от двайсетина. Щом стигнеш до най-последната, спри и ме изчакай. Може би ще се изкушиш да избягаш от стария си приятел, ама мислиш ли, че е разумно? Не, поклати глава момчето. Умник си ми ти, синко. Устните на Гашър отново се разтегнаха в ужасяваща усмивка, разкриваща малкото останали му зъби. Долу е тъмно като фрок, а хиляда тунела водят в различни посоки. Старият гашер ги познава като петте пръста на ръката си, обаче ти ще се изгубиш за нула време. О, щях да забравя. Там има плъхове, много големи и много гладни. Зато и те съветвам да ме почакаш. Добре. Пиратът внимателно го изгледа. Говориш някак шантаво, ама си залагам главата, че не си от младите. Откъде си, пиленце? Момчето мълчеше. Май зверчето ти е откъснало езика. А? О, не се притеснявай тик-так ще те накара да проговориш. Бива си го този тики, отвътре му идва майстор лъкът. А щом им развърже езиците, те започват да говорят толкова бързо и да крещят толкова силно, че му се налага да ги удря по главите, за да ги поуспокои. Хайде, слизай и без номера. Отново се опита да ритне момчето, но този път Джейк успя да избегне удара. Надникна в процепа, видя железните скоби и бавно заслиза. Главата му още се намираше над тротуара, когато се дочу страхотен гръм, сякаш се беше взривила каменна грамада. Звукът се разнесе отдалеч, ала момчето веднага разбра какво се е случило и изкрещя от мъка. Гашър мрачно се усмихна. Приятелчето ти все пак е решило да те спаси, а. Ама аз веднага разбрах какво ще направи, щото видях колко хитри са очите му. Знаех си, че ще тръгне след сочното ти дупе, така и стана. Забелязал ежиците но не е обърнал внимание на фонтана. И ето, че с него е свършено, затова побързай, сладурче. Понечи да ритне главата на момчето, която стърчеше над тротуара. Джейк избегна удара, но кръкът му се плъзна по металната скоба и той не падна само защото се вкопчи в глезена на пирата. Вдигна очи и умоляващо го изгледа, но умиращият гашър беше безмилостен. Моля те, промълви хлапакът и изхлипа представяше си как Роланд лежи мъртъв под огромните каменни блокове. Спомни си и думите на Гашър, че ако фонтанът се взриви, от него щяло да остане само мокро петно. Моли се колкото искаш, сърчицето ми, обаче каква полза. Състраданието си остава от другата страна на моста. А сега слизай, че ще ти изкарам мозъка през ушите. Джейк се подчини. Когато стигна до застоялата вода на дъното, вече не му се плачеше. Сведе глава, и зачака Гашър да го отведе на среща с съдбата му. 23. Роланд едва не връхлетях върху кръстосаните проводници, което щеше да срути върху главата му планината от буклуци, но когато видя висящия фонтан, насмешливо си помисли, че това е пълен абсурд. Подобен капан можеше да бъде заложен само от наивно дете. Корт беше учил бъдещите стрелци винаги да оглеждат окражаващото ги пространство по сектори, Особено ако се намират на вражеска територия. Спри. Нареди той на зверчето, като повиши глас, за да надвика грохота на барабаните. При. Съгласи се. Ко. Сетне впери поглед в далечината и добави. Ейк. Да. Отиваме при него. Стрелецът още веднъж огледа мраморния фонтан, после се залови да търси механизма, който задействаше капана. Забеляза, че са два. Навярно някога са били успешно замаскирани под големите камъни, ала тези времена отдавна бяха отминали. Той се наведе и заговори на животинчето, което беше вдигнало глава и го гледаше в очите. Сега ще те взема на ръце. Моля те да не мърдаш, ко, ко. Роланд го прегърна. Отначало зверчето се напрегна и се опита да се изтръгне от ръцете му. Сетне се успокои и се отпусна. Страхуваше се от човека, който не беше Джейк, но очевидно се беше примирило с положението. За кой ли път стрелецът се очуди от интелигентността му? Сграбчил животинчето в прегръдките си, той премина под фонтана, като внимаваше да не настъпи двата черни камъка. Штом се озоваха на безопасно разстояние, се наведе и пусна ко. В този момент барабаните престанаха да бият. Ейк! Нетърпеливо се обади зверчето. Ейк, ейк! Да, ще отидем при него, но преди това трябва да свърша нещо. Отведе го още няколко метра по-навътре в прохода, сетне се наведе и грабна парче бетон. Замислено го прехвърли от едната в другата си длан. В този миг от изток се разнесе изстрел от пистолет. Грохотът на барабаните, усилван от високоговорителите, беше заглушил шума от битката на Сузана и Еди с бандата на младите, но Роланд съвсем ясно чу изстрела и се усмихна. Беше сигурен, че отрядът на Дин е открил гарата. Първата добра новина през този ден, който вече му се струваше безкраен. Обърна се и хвърли парчето бетон. Прицелил се беше точно както в случая, когато бе запратил камък към старинния светофар на кръстовището в Ривър Кросинг. Снарядът улучи в центъра една от металните пластини, разнесе се звук като отопъната струна. Ръждясалият проводник се скъса. Мраморният фонтан се наклони – но в продължение на няколко секунди не падна, тъй като вторият кабел още го поддържаше. Роланд си помисли, че човек с по-бързи реакции спокойно би могъл да се спаси. Сет въжето се скъса и фонтанът полетя надолу като огромна розова канара. Стрелецът бързо приклекна зад купчина, ръждясали метални гради. Ко скочи на скута му, когато фонтанът с оглушителен грохот се стовари върху уличното платно. Във въздуха полетяха мраморни отломки – някои бяха с размерите на лека кола. По-малки парченца обсипаха лицето на Роланд и гърба на животинчето. Стрелецът машинално почисти козината му, сетне огледа образувалата се барикада и си помисли. Не ще можем да използваме този път на връщане проходът, който поначало беше много тесен, сега беше напълно блокиран. Роланд се питаше дали Джейк е чул грохота и какво си е помислил. Реакцията на Гашър не го интересуваше, Навярно похитителят щеше да реши, че преследвачът е бил смазан от фонтана. Всъщност, стрелецът искаше именно това. Но дали и Джейк щеше да стигне до същия извод? Момчето беше умно и едва ли щеше да повярва, че един стрелец може да попадне в толкова примитивен капан. Но може би съзнанието му беше замъглено от заплахите на пирата. Във всеки случай, вече беше късно за размисли и догадки. Стрелецът знаеше, че ако отново трябва да мине по този път, щеше да постъпи по същия начин. Гашър, който беше на прага на смъртта, беше доказал, че е смел и лукав като хищник. Ако бдителността му беше притъпена, то Роланд беше постъпил правилно. Изправи се на крака и промолви. Ко, търси Джейк. Ейк. Животинчето протегна дългата си шия, завъртя се в кръг и започна да души земята. Когато долови миризмата на момчето, се втурна напред – а стрелецът го последва. След 10 минути Ко спря пред железния капак, закриващ шахтата, задуши около него, после погледна към Роланд и излая. Стрелецът се отпусна на коляно и внимателно огледа следите от стъпки, както и дълбоките дръскотини върху каменната настилка на улицата. Те означаваха, че капакът често е отместван. При сви очи, когато забеляза кървавата слюнка в пролуката между камъните и промърмори, Мръсникът продължава да го бие. Отмести капака, погледна надолу в мрака, Сетне развърза каишките от необработена кожа, с които закопчаваше ризата си. Вдигна животинчето и го пъхна в пазвата си. Косел зъби и Роланд почувства, как за миг острите ногти на зверчето се забиха в корема и гърдите му. Сетне ги прибра и надникна от пазвата, задъхвайки се като парен локомотив. Стрелецът чувстваше биенето на сърцето му, притиснато до неговото. Порови в чантата си и откри още по-дълъг ремък. Налага се да ти сложа каишка. Не ми се иска да го правя и знам, че няма да ти хареса. Но долу е много тъмно. Завърза двата ремъка, направи примка на единия край и я надяна на шията на животинчето. Очакваше, че ко отново ще се озъби и дори ще се опита да го охапе. Ала се беше излагал. Зверчето само го изгледа и нетърпеливо излая. Ейк! стрелецът захапа свободния край на импровизираната каишка и седна на ръба на канализационната шахта, ако това изобщо беше шахта. Протегна крак и стъпи върху първата от скобите в стената, които заместваха стъпалата. Засли забавно и предпазливо. Сега повече от всякога чувстваше липсата на отрязаните си пръсти. А металните скоби бяха хлъзгави от смазката и бяха покрити с нещо влажно, което навярно беше мъх. Ко се беше сгушил в пазвата му и се задъхваше. Златистите окръжности около очите му проблясваха в мрака като медальони. Най-сетне кракът на стрелеца с плясък потъна в застоялата вода на дъното на шахтата. За миг той вдигна глава към бледата светлина над него, напомняща дребна монета. От тук започва най-трудното, помисли си той. В тунела беше топло и влажно, разнасяше се неприятна миризма като в гробница някъде наблизо монотонно капеше вода. Роланд долови глухото ръмжене на двигатели. Извади зверчето от пазвата си и го опусна в плитката вада, която бавно течеше по дъното на тунела. Сега всичко зависи само от теб, прошепна му. Търси Джейк, момко. Търси Джейк. Ко? И излая животинчето и зашляпа през водата, а главата му на дългата шия, която въртеше ту на едната, ту на другата страна, напомняше на махало. Роланд го последва, като уви края на кожената каишка около китката на усъкътената си ръка. 24. Гарата, която се оказа достатъчно голяма, че да я възприемат като собствено име, беше разположена в центъра на площад, пет пъти по-голям от онзи, на който се издигаше повредената статуя. Когато я разгледа по-внимателно, Сузана осъзна колко стари, сивкави и неподдържани са останалите сгради в лут. Гарата сякаш блестеше от чистота нямаше ги пълзящите растения, обвиващи другите здания, ослепително белите стени и колони, не бяха надраскани с графити. Нямаше и следа от жълтеникавия прах, който вятърът донасяше от равнините и който покриваше всичко в града. Когато се приближиха, Сузана разбра причината. От двете страни на сградата се спускаха мощни водни строи, които бликаха от тръби, скрити в стрехите, обковани с медни плоскости на интервали от няколко минути по стъпалата бликаше вода и ги превръщаше в малки водопади. Майчице, възкликна Еди. В сравнение с това чудо Нью-Йоркската Гранд Сентрал прилича на автобусна спирка в някое забутано градче на газа на географията. Истински поет си скъпи, сухо отбеляза Сузана. Стъпалата, които обкръжаваха цялото здание, водеха към огромно фойе. Завесата от пълзящи растения липсваше – но те не успяха да надникнат вътре, тъй като надвисналият покрив хвърляше голяма сянка. Сградата беше обкръжена от тотемите на лъча, но на четирите ъгъла се издигаха статуи на същества, които Сузана беше виждала единствено в кошмарите си и се надяваше да не срещне никога. Ужасяващи каменни дракони с люспести толовища, закривени ногти като награбливи птици и жадни, всевиждащи очи, еди докосна рамото и, и направи знак да погледне нагоре. Сузана се подчини и почувства, че се задушава. На върха на покрива, издигайки се над драконоподобните чудовища и тотемите на лъча, сякаш властваше над тях. Се извисяваше златна статуя на войн, висока най-малко 18 метра. Износената калбойска шапка на мъжа беше килната на тила и откриваше челото му, набраздено с бръчки спомен от изминалите години и преживените трудности. На гърдите му висеше триъгълна на кърпа, сякаш човекът я беше свалил, след като дълго време беше предпазвала лицето му от праха. В едната си ръка той стискаше револвер, в другата нещо подобно на маслинено клонче. На покрива на гарата се издигаше и изляд от злато Роланд. «Грешиш», каза си Сузана, и се опита да си поеме въздух. «Не е Роланд», въпреки че в известен смисъл е именно той. Този човек е бил стрелец и навярно е загинал преди повече от хиляда години. А приликата между него и Роланд е същността на катет, която трябва да научиш. От юг се разнесоха грамотевици, напомнящи на топовни гърмежи. Мълнии прорязваха облаците, които бясно се носеха по небето. Младата жена съжаляваше, че няма достатъчно време да разгледа златната статуя на покрива и каменните животни, които заобикаляха сградата, стори се, че върху всяко бяха издялани някакви думи, които можеха да й дадат полезни сведения. Ала сега нямаха време за губене. На мястото, където улицата на Костенурката се вливаше в площада на гарата, напречно на платното се простираше широка червена ивица. Мод и човекът, когато Еди беше нарекал Дживс, спряха на почтено разстояние от червената линия. Няма да направя нито крачка повече, отсече жената сигурно ще ни заплашите със смърт, но рано или късно всеки човек умира. Предпочитам да загина, без да прекрача червената линия. Не искам да си навлека гнева на Блейн заради някакви чуждоземци. Аз също, промърмори Дживс, беше свалил прашното си бомбе и го притискаше към голите си гърди. Лицето му беше изкривено от суеверен страх. Добре, каза Сузана. Веднага изчезвайте. Ще ни застреляте в гръб, щом се обърнем прошепна мъжът с треперещ глас. Залагам си главата, че точно това ще направите. Мод поклати глава. Засъхналите струйки кръв бяха превърнали лицето и в гротескова маска. Знам едно. Няма на света стрелец, който да убива хората, когато са с гръб към него. Нима си сигурна, че тези двамата се стрелци. Защо да вярваме на думите им? Жената посочи към големия револвер с износена ръкохватка от сандалово дърво, който Сузана здраво стискаше. Дживс погледна към оръжието и след секунда протегна ръка на Мод. Когато тя я е пое, Сузана внезапно осъзна, че тези двамата изобщо не изглеждаха като опасни убийци. Приличаха по-скоро на Хензел и Гретел, отколкото на Бони и Клайт. Бяха уморени, изплашени и объркани. Толкова дълго се бяха лутали без посока в вековната гора, че неосетно бяха остарели. Омразата изчезна и беше заменена от съжаление и неописуема тъга. С Богом, промълви тя, вървете по пътя си и не се бойте нито от мен, нито от моя мъж. Мот кимна. Вярвам, че няма да ни причините зло. Прощавам ти за дето застреля Уинстън. Чуй какво ще ти кажа и слушай внимателно. Не се доближавайте до гарата. Не зная защо искате да се срещнете с Блейн, но каквито и да са причините, те не са достатъчно сериозни, за да се обречете на сигурна смърт. Нямаме избор. Намеси се, Еди. А над тях отново се разнесе гръм, сякаш потвърждаваше думите му. А сега ми позволете да ви обясня нещо. Нямам представа точно какво се намира под луд, но съм сигурен, че барабаните, от които толкова се страхувате, са част от песен, а записът е бил направен в света, от който идваме двамата с женами. Погледна към смаяните им лица и раздразнено вдигна ръка. Боже мой, нима не разбирате, че взаимно се избивате заради някаква песен? Която дори не е била записана на малка плоча. Сузана го докосна по рамото и прошепна името му. За миг гой не обърна внимание, като местеше погледа си тук към Мод, тук към човека с бомбето. Искате ли да видите чудовища? Тогава хубавичко разгледайте себе си. А когато се върнете в онази лудница, която наричате свой дом, разгледайте приятелите и роднините си. Не разбираш, прошепна Мод. Потъмнелите й очи бяха печални но скоро и това ще се случи, да, със сигурност ще се случи. Вървете си, кротко каза Сузана. Няма смисъл да разговаряме, вие не чувате думите ми. Вървете по пътя си и си спомнете лицата на бащите си, защото мисля, че отдавна сте ги забравили. Мот и Джиев се обърнаха и тръгнаха обратно към града, без да промълвят нито дума. Въпреки уверенията на Сузана, че няма да ги застреля в гръб, от време на време се обръщаха продължаваха да се държат за ръце като Хензел и Гретел, които се бяха загубили в голямата тъмна гора. Искам да се махна от тук, промърмори Еди. Спусна предпазителя на Рюгера, пъхна оръжието в колана си. Сетне потърка за червените си клепачи. Искам да се махна от тук, само за това мисля. Споделям чувствата ти, красавецо. Очевидно Сузана се страхуваше, но младежът забеляза предизвикателно вдигнатата й брадичка на лицето й беше изписано изражение, което той вече добре познаваше и заради което я обичаше. Постави ръце на раменете й, наведе се и я целуна, без да обръща внимание на обкръжаващия ги странен свят или на приближаващата се буря. Когато се отдръпна, забеляза, че в очите на Сузана играят закачливи пламъчета. Майчице, с какво съм заслужила толкова страстна целувка? Обичам те. Мисля, че повече обяснения са излишни. Погледът ти се смекчи. За миг се изкуши да сподели с него тайната, която пазеше. Или не пазеше, но реши, че това не е най-подходящият момент. Нямаше време да му каже, че може би е бременна, както нямаше време да прочете думите, издълбани в каменните тотеми. Ето защо само промърмори. Престани, Еди, ти си най-хубавото, което някога ми се е случило, продължи младежът. Лешниковите му очи не се откъсваха от лицето й. Не ме бива да говоря нежности. Май станах доста суров по време на съвместния ми живот с Хенри, но съм напълно искрен. Мисля, че те обикнах, защото беше олицетворение на всичко онова, от което ме лиши Роланд. Най-вече Нью Йорк. Ала сега чувствата му са още по-силни, тъй като вече не искам да се върна в нашия свят. А ти, младата жена, погледна към гарата. Страхуваше се от онова, което може би ги очакваше там, и все пак, отвърна на погледа му, и промълви. Не изпитвам желание да се върна. Искам да прекарам остатъка от живота си, движейки се напред, стига ти винаги да бъдеш до мен. Обаче е странно, че си ме обикнал заради онова, което Роланд ти е отнел. Защо е толкова странно? Защото се влюбих в теб, когато ме освободи от дете Локър. Тя замълча, замисли се. Сетне не поклати глава. Всъщност всичко е много по-сложно. Влюбих се в теб, защото ме освободи от двете мръсници. Едната беше невъзпитана, обичаше да дразни мъжете и да краде. Другата бе самодоволна и надута поританка. Харесвам Сузана Дин много повече от онези двете и вечно ще ти бъда благодарна, за дето ги прогони. Този път тя протегна ръка, притисна я до страната му, покрита с набола брада, притегли го съм себе си и нежно го целуна. Когато Еди докосна гърдата й, тя дълбоко въздъхна и покри дланта му със своята, после промълви, по-добре да тръгваме или ще легнем сред улицата, където има опасност да се намокрим. Еди за последен път огледа мълчаливите кули, прозорците без стъкла, стените обрасли с пълзящи растения. След няколко секунди кимна. Права си. Мисля, че този град е обречен да загине. Пласна напред, инвалидната количка и двамата изтръпнаха, когато колелата преминаха през червената линия. Страхуваха се, че ще задействат капан, поставен преди хилядолетия, и ще умрат. Еди избута количката на площада, а когато наближиха гарата, заваля студен дъжд, понесен от вятъра. Дори не подозираха, че се е разразила първата от великите есенни бури в средния свят. 25. Щом се озоваха във вонящия мрак на подземните канали, Гашър престана да се движи с убийственото темпо, което беше наложил, докато се движеха на повърхността това едва ли се дължеше на тъмнината. Похитителят действително познаваше маршрута, като пръстите на ръката си, и сякаш се беше успокоил, че Роланд е загинал в смъртоносния капан. Ала Джейк започваше да се съмнява. Ако Роланд беше видял капана с проводниците, който беше много по-трудно забележим от следващия, не би могъл да пропусне мраморния фонтан. Момчето предполагаше, че стрелецът нарочно е съборил каменната грамада, за да заблуди Гашър, и да го накара да забави ход. Съмняваше се, че Роланд ще успее да ги последва през подземния лабиринт, тъмнината щеше да му попречи, макар да притежаваше изключителна интуиция. Но на сърцето му олекна, като знаеше, че приятелят му не е загинал, докато се е опитвал да удържи на думата си. Завиха надясно, наляво, отново наляво. Сетивата на Джейк се изостриха, за да компенсират загубата на зрителни възприятия, и той смътно забеляза други тунели. Грохотът на задъхващи се двигателито се усилваше, то отслабваше, когато коридорът, образуван от каменните основи на зданията, се стесняваше. Духаше непрестанен вятър, който понякога беше топъл. После ставаше леден. Стъпките им отекваха, докато прекосяваха перпендикулярни тунели, от които се разнасяха зловонни изпарения. Веднъж Джейк едва не си разби главата в някакъв метален предмет, който стърчеше от тавана опипа го и разбра, че вероятно беше воден кран. След това, страховито преживяване продължи напред, като протягаше ръце, за да избегне нови стълкновения с невидими предмети. Гашър го направляваше с удари, то по едното, то по другото рамо, все едно, че беше в прегатно животно. Движеха се бързо, но без да тичат. Пиратът се беше поокопитил до толкова, че за Тананика сетне, запясна очаквано мелодичен теноров глас. Тралала, тралала, щом си намеря работа, ще ти купя халка. Само да пипна с ръчици. Твоите палави ципи. Тралала, тралала. Искам да си поиграя с твоята тралала. Изпя още пет-шест куплета с подобно дълбокомислено съдържание. После нареди на момчето. А сега е твой ред, малкия. Не знам никакви песни. Задъхано отвърна Джейк. Всъщност, дишането му почти не беше затруднено, но искаше да заблуди похитителя си. Нямаше никакъв план, но положението му беше толкова безнадежно, че трябваше да опита всичко, за да се спаси. Гашър го блъсна толкова силно в гърба, че момчето едва не се просна в мръсната вада, която течеше по тунела. Гледай да се подсетиш, сладурчето ми, за да не ти счупя гръбнака. Той замълча, сет не добави. Тук е пълно с призраци, момче. Живеят в шибаните машини, така да знаеш. Пеенето ги прогонва. Не си ли чувал? А сега пей, Джейк трескаво напрегна паметта си, не му се искаше да изтърпи втори подобен удар. И си спомни песничка, която беше научил по време на дневния летен лагер, когато бе 7-8 годишен. Закрещя в мрака, като слушаше как ехото от гласа му се мята между плясъка на водата, отекването на капките и приглушения грохот на двигателите. Моето гадже е супер, защото е нюйоркска кукла. Купувам и каквото мога, за да бъде по най-последната мода. Бедрата й са като кораби бойни, за нея нищо не ми се свиди. Парици пръскам до захлас. Моето гадже е супер, защото е филаделфийска кукла. Купувам и каквото мога, за да бъде по най-последната мода. Само като и погледна, очите, дето са колкото две големи пити, за нея нищо. Гашър го сграбчи за ушите, сякаш бяха дръжки на тенджера и го накара да спре. Пред теб има дупка. Като ти слушах гласа, си рекох, че ще направя услуга на човечеството, ако те оставя да се бухнеш в ямата, ама това няма да се хареса на тик-так, така че ще поживееш още малко. Пусна ушите му, които горяха като ожулени от коприва, и го сграбчи за яката. А сега се наведи, докато напипаш стълбата от другата страна. Гледай да не паднеш, че да повлечеш и двама ни. Джейк предпазливо се наведе и протегна ръка. Изпитваше ужас при мисълта, че ще падне в невидима яма. Докато опипом търсеше стълбата, почувства повей на топъл, чист и почти ароматен въздух, видя над себе си проблясване на бледо розова светлина. Докосна желязна скоба в стената и се вкопчи в нея. Раните от охапването отново се отвориха и той почувства, че под лънта му потече топла кръв. Намери ли я? Обади се гашър. Да. Слиза и тогава. Какво чакаш да те вземат дяволите? Похитителят пусна яката му а момчето си го представи как замахва с крак, готов да го изрита в ямата. Побърза да прекрачи пролуката, от която бликаше розовото сияние и заслиза по стълбата, като се стараеше да не използва на ранената си ръка. Този път металните скоби не бяха покрити с машинно масло, нито бяха обраснали с мъх или пък разядени от ръжда. Шахтата беше много дълбока и докато Джейк бързо се спускаше надолу, страхувайки се Гашър да не настъпи пръстите му с тежките си подметки. Внезапно си спомни филм, който някога беше гледал по телевизията и който се наричаше «Пътешествие до центъра на земята». Грохотът на двигателите и розовият проблясък се усилваха. По звука личеше, че машините не са вред, но изостреният слух на Джейк му подсказа, че бяха в по-добро състояние от онези на повърхността. Когато най сетне не стигна додолу, откри, че дъното е сухо, Новата хоризонтална шахта беше висока около 1,80, а стените й бяха облицовани с листове неръждаема стомана. Коридорът се простираше в две посоки, докъдето погледът му стигаше и беше прав като струна. Интуитивно, без изобщо да мисли за това, момчето разбра, че тунелът, намиращ се на 20 на метра под луд, следва пътя на лъча. А някъде напред, Джейк беше сигурен, макар да не знаеше защо, над тунела се намираше влакът, който търсеха. Точно под тавана върху двете стени бяха монтирани вентилационни решетки. През тях чистият и ароматен въздух проникваше в шахтата. От някои решетки като синьо-синкава брада висеше мъх, но повечето още бяха чисти. Под всяка втора бяха нарисувани жълта стрелка и странен символ, наподобяващ буквата Ти. Стрелките посочваха към направлението, по което се движеха Гашър и Джейк розовото сияние бликаше от стъклени тръби, които бяха прикрепени в паралелни редици към тавана. Някои, например всяка трета, не светеха, други от време на време помръкваха, но поне половината още работеха. Неоново осветление, смаяно си помисли момчето. Ама, че изненада, Гашър скочи от стъпалото и застана до него. Охили се, когато забеляза изумлението му. Страхотно е, а, хладно през лятото, топло през зимата има толкова храна, че 500 души не могат да я изядат за 500 години. Ама знаеш ли какво е най-готиното? Джейк поклати глава. Скапаните млади хаберси нямат, че това място го има. Тъпаците си мислят, че тук живеят чудовища. Не можеш ги накара да се приближат до капак на канализационна шахта. Отметна глава и злобно се закиска. Момчето не се засмя, макар някакъв равнодушен глас дълбоко в съзнанието му да нашепваше, че е по-разумно да се присъедини към веселието на похитителя си. Но не го направи, защото знаеше как се чувстваха младите. В канализацията под града действително живееха чудовища, тролове, таласами и какви ли още не страховити същества. Самият той беше пленник на едно от тях. Гашър го блъсна наляво. Побързай, почти стигнахме. Затичаха се, а ехото от стъпките им ги преследваше като глутница вълци. След пет на десетина минути Джейк видя на около 200 метра пред тях херметично затварящ се люк. Когато наближиха, забеляза стърчащото кранче на клапана. На стената в висеше устройство, подобно на домофон. Чакай да си поема дъх! Изпъшка гашър, като стигнаха до вратата в дъното на тунела. Множко ми дойде, щото съм само един стар и болен човек. Натисна бутона на домофона и задъхано извика. Хванах го тик-так, хванах го и го доведох цял и невредим. Косъм не е паднал от главата му. Обещах и си удържах на думата. Довери се на гашар, казах ти, защото той ще ти доведе пиленцето. А сега отваряй. Свали пръста си от бутона и нетърпеливо погледна към вратата. Кранът, чрез който се задействаше механизмат, остана неподвижен. От домофона се разнесе студен глас. Кажи паролата. Гашър се намръщи, почеса се по брадичката с дългия си мръсен нокът, после повдигна превръзката от окото си и избърса жълтеникавата слуз, която се беше събрала в кухината. Тик-так все ни тормози с неговите пароли, промърмори на Джейк. Изглеждаше едновременно разтревожен и разгневен. Страхотно копеле е, ама взе да прекалява, ако питаш мен. Отново натисна бутона и изкрещя. Не се занасяй, тик-так. Щом не познаваш гласа ми, сигурно трябва да се снабдиш със слухово апаратче. Познавам го, отвърна провлаченият глас. На Джейк му се стори, че чува гласа на Джери Рид, който изпълняваше главната роля в Смолки и бандита. Но не знам кого си довел, нали така? Може би си забравил, че камерата за външно наблюдение се повреди още миналата година. Кажи паролата или завинаги ще останеш отвън. Пиратът бръкна в носа си, извади зеленика в сопол и го залепи на решетката на микрофона. Джейк безмълвно наблюдаваше детинската му проява на раздразнение и чувстваше, че всеки момент ще избухне в истеричен смях. Нима бяха изминали безкрайния път през лабиринта, зареден с опасни капани и през тъмните тунели, за да останат пред херметическата врата, защото похитителят му беше забравил паролата. Гашър намръщено го изгледа, Сет не свали от главата си жълтата кърпа, която беше просмукана с пот. Оказа се, че е почти напълно плешив, с изключение на няколко штръкнали кичори, къса черна коса, наподобяващи таралежови бодли. Над лявото му слепо очи имаше дълбок белек. Порови в кърпата, измъкна парче хартия и промърмори. Благословен да е хуц. Грижи се за мене както трябва, не ме оставя да закъсам. Загледа се в хартийката, като я обръщаше то от едната, то от другата страна, после я подаде на момчето и зашепна, сякаш тик-так можеше да го чуе, въпреки че бутонът не беше натиснат. Нали си истински малък джентлмен, а първото, на което учат малкия джентълмен, след като са му набили в главата да не яде пастата за зъби и да не пикае по аглите, е да чете. Прочети ми какво пише тук, защото думата направо ми е изкочила от главата. Момчето взе листчето, погледна го, сетне отново вдигна очи към гашър и с привидно равнодушие промълви. Ами ако откажа, за миг пиратът остана безмълвен. Толкова голяма беше изненадата му. После злобно се усмихна и отговори. «Няма страшно, ще те хвана за шията и ще блъскам главата ти във вратата. Съмнявам се, че ще съм стария тик и да ме пусне. Бога ми, бая се изплашил от твоя як приятел. Ама ще ми стане хубаво на душата, като видя как мозъкът ти тече по вратата». Джейк се замисли. Усещаше как истеричният смях все още напира в гърлото му. «Този тик так действително беше страхотен и хората му служеха вярно. Дори Роланд да беше заловил Гашър, едва ли щеше да го накара да издаде паролата, още повече, че пиратът скоро щеше да умре от коварната болест. Единствената грешка на Тик-Так се състоеше в това, че не беше взел предвид от слабващата памет на Гашър. Не се смей. Ако се разсмееш, той наистина ще разбие главата ти. Въпреки смелите си думи похитителят наблюдаваше момчето с нескрита тревога, и Джейк разбра нещо много важно, което в бъдеще можеше да се окаже полезно. Гашър не се страхуваше от смъртта, но се боеше от унижението. Добре, спокойно каза той, на листчето е написано щедрост. Веднага ми го дай. Похитителят грабна бележката и я пъхна под жълтата кърпа, която повторно беше омотал около главата си. После отново натисна бутона и изрева в микрофона. Тик-так, още ли си там? а къде друга да да бъда? Може би смяташ, че съм предприел около светско пътешествие, а? В гласа му прозвучаха при нотки. Гашър се изплези на домофона. Момчето забеляза, че езикът му е белезников, но заговори любезно, дори угоднически. Паролата е щедрост и да пукна, ако не ми харесва. А сега ме посни по дяволите. С удоволствие, отговори невидимият му събеседник някъде наблизо заработи двигател и на очаквания шум накара Джейк да подскочи от изненада. Колелото в центъра на вратата се завъртя. Когато спря, Гашър го хвана здраво, дръпна го към себе си. После сграбчи ръката на Джейк и щом прекрачиха прага, се озоваха в най-необикновената стая, която момчето беше виждало. 26. Стрелецът бавно слизаше по металните скоби, а розовото сияние сякаш се усилваше. Конът ничаше от разкопчаната му риза. Протягаше дългата си шия и душеше топлия въздух, който влизаше в шахтата през вентилационните отвори. Докато се движеха през тъмните тунели, Роланд беше принуден изцяло да се осланя на обонянието на животинчето и се опасяваше, че ко ще загуби следата на Джейк във водата, която течеше на дъното. Алаштом чу как Гашър запя, последван от Джейк, той се успокои. Зверчето не го беше подвело. Ко също беше чул пеенето. До този момент се движеше бавно и непрекъснато се оглеждаше. Дори от време на време се връщаше, за да се убеди, че не е сгрешил пътя. Но когато чу гласа на Джейк, хукна, изпъвайки до край кожената каишка. Роланд се страхуваше, че животинчето радостно ще излае «Ейк, ейк», но ко мълчеше. В мига, когато стигнаха до шахтата, която водеше към долните етажи на кошмарния лабиринт, стрелецът чу звук от друга машина, може би беше помпа, последван от дрънченето на затваряща се метална врата. Спусна се в квадратния тунел и за миг погледът му беше привлечен от двойните редици светещи тръби. Забеляза, че в тях горяха блатни огньове, също като в надписа над бара на Балазър в Нью-Йорк. Внимателно разгледа вентилационните отвори под самия таван, и стрелките, които бяха нарисувани под тях, сетне свали каишката на ко. Животинчето нетърпеливо тръсна глава. Очевидно се радваше, че отново е свободно. Близо сме, прошепна му стрелецът. Ето защо трябва да пазим тишина. Разбираш ли, ко? Не бива да вдигаме никакъв шум. Ум, дрезгаво прошепна зверчето, което при други обстоятелства навярно щеше да разсмее Роланд. Той пусна животинчето. И се впусна да бяга по тунела, като не преставаше да души стоманената настилка. Стрелецът го чуваше как тихичко си повтаря: Ейк! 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 Той извади револвера си и го последва. 27. Еди и Сузана смаяно продължаваха да разглеждат обежището на Блейн, когато небето сякаш се отвори и рукна проливен дъжд. Сградата е страхотна, но има един недостатък. Пропуснали са рампата за инвалидни колички. Извика младежът, повишавайки глас заради шума от дъжда и трясъка на грамотевиците. Няма значение. Нетърпеливо каза Сузана и се измъкна от количката. Да побързаме да влезем, иначе ще станем вирвода. Еди колебливо погледна към стъпалата, водещи към зданието. Не бяха високи, ала бяха много. Ще се справиш ли скъпа? Искаш ли да се състезаваме, бяло момче? Извика тя и с невероятна ловкост. И бързина се заискачва по стъпалата, като си помагаше с ръце. За малко наистина щеше да го изпревари, тъй като младежът трябваше да влачи тежката инвалидна количка. Когато се озоваха на най-горното стъпало, двамата се задъхваха, а от мокрите им дрехи излизаше пара. Еди хвана младата жена под мишниците, повдигна я, но вместо да я постави на количката, я задържа в прегръдките си. Внезапно я пожела, което при дадените обстоятелства беше абсурдно. Дръж се, момче, помисли си. Мислиш за секс, защото успя да се добереш жив до тук. Сузана навлажни с език долната си усна, пъхна пръсти в косата му и шеговито я е подръпна. Еди усети болка, но също временно изпита удоволствие. Видя ли, че те изпреварих, бяло момче? Дрезгаво прошепна тя. Не ставай смешна, аз те изпреварих, и то с няколко сантиметра. Опита се да говори небрежно, но не можа да скрие от нея, че се задъхва. Може би, но си накрая на силите си. Тя плъзна ръка между краката му, закачливо се усмихна и добави. Мисля, че на това място силата ти не е изцедена. Думите й бяха прекъснати от оглушителен гръм. Двамата изплашено подскочиха, сет не се разсмяха. Престани, промърмори Еди. Едва ли си избрала най-подходящия момент? Това е истинска лудост. Тя мълчаливо го стисна още веднъж, после отново сложи ръка на рамото му за миг младежът изпита горчиво разочарование. После я е настани в количката и побърза да изтика металното приспособление под стряхата. Стори му се, че Сузана също е разочарована. Когато се озоваха на сушина, той спря и двамата се обърнаха. Площадът, улицата на Костенурката и целият град изчезнаха зад издуващата се сива завеса. Еди не съжаляваше. Беше сигурен, че Лут няма да намери място във въображаемия му албум, където съхраняваше скъпи спомени. Погледни, прошепна спътницата му. Посочваше към огромна рибешка глава, която напомняше главите на чудовищните дракони, украсяващи яглите на сградата. От устата и като сребрист поток бликаше вода. Май дъждът няма скоро да спре. Отбеляза Еди. Да, ще вали, докато му умръзне. После ще продължи още няколко дни, ей така, напук. Възможно е да не спре седмица или месец. Всъщност, това едва ли трябва да ни безпокои. Представи си, че Блейн не ни хареса и ни изпече. Стреляй веднъж скъпи, за да съобщим на Роланд, че сме открили онова, което търсехме. После ще се поразходим и ще поогледаме. Еди насочи Рюгера към сивото небе и натисна спусъка. Роланд, който се намираше на около 2 км от гарата, докато следваше Джейк и Гашер в пълния склонки лабиринт, чуи стрела. За миг младежът остана неподвижен, опитвайки се да си внуши, че всичко ще бъде наред, че сърцето му греши, когато му подсказва, че никога повече няма да видят стрелеца и момчето. После спусна предпазителя, затъкна пистолета в колана си и се върна при Сузана. Обърна инвалидната количка и я забута по обградената с колони галерия, която водеше към вътрешността на сградата. Междувременно Сузана презареди револвера на Роланд. Дъждът барабанеше по покрива и звукът беше някак таинствен и призрачен. Дори тътенът на грамотевиците беше приглушен. Поддържащите колони имаха диаметър около 3 метра и бяха полускрити в мрака. От някъде се чуваше гукане на гълъби. Оценките изплува табела, провесела на тежки сребърни вериги. Надписът върху нея гласеше «Емфрейм, Норд Сентрал Позитроникс ви приветства. С добре дошли на гарата на Лут. Югоисточен маршрут – Блейн». Северо-западен маршрут, Патриша. Ето, че научихме името на влака, който падна в реката. Отбеляза Еди. Казвал се е, Патриша, само че са пообъркали цветовете. Синьото е за момчета, розовото за момичета. Може би и двата са сини, не. Блей не Розов. Откъде знаеш? Той смутено и изгледа и промърмори. Честно казано, не разбирам, но със сигурност го знам. Тръгнаха на югоизток и излязоха на открито пространство напомнящо площад пред гара. Еди не притежаваше способността на Сузана мислено да прониква в миналото, но внезапно си представи, че огромният, обграден от колони площад, е изпълнен с хиляди забързани пътници. Дочу потракване на токчета и тихи гласове, видя прегръдки при срещи и раздели. От високоговорителите се разнасяше мелодичен глас, който информираше пътниците за заминаването на влаковете и четеше кратки съобщения. Патриша потегля за северозападните графства. Умоляваме пътника на име Килингтън да се яви на информацията. Блейн пристига на втори коловоз. Гласовете замлъкнаха. Тук сега бяха останали само гълъбите. Еди потръпна. Погледни лицата им, прошепна Созана. Не знам как се чувстваш, но тръпки ме побиват, като ги гледам. Тя посочи надясно. От мраморната стена сякаш изникваха глави издялани от камък очите им се взираха в неканените гости, сурови лица на палачи, които изпитваха удоволствие от занаята си. Няколко скулптури бяха паднали и се бяха разбили на парчета. Останалите бяха покрити с паяжина от пукнатини и скурешки от гълъбите. Навярно са били членове на Върховния съд или други важни клечки. Отбеляза Еди и неспокойно огледа лицата с тънки устни и безжизнени очи. Само съдии могат да изглеждат толкова мъдри, и високомерни. Повярвай ми, знам го от опит. Като ги гледам, не биха протегнали ръка на давещ се човек. Камарата е изпотрошени идоли, където слънцето прежуря. Промърмори Сузана, при което Еди целият настрахна. Какво беше това, Сузана? Стихотворение, написано от човек, който може би е видял луд в сънищата си. Да вървим. Не им обръщай внимание. Не знам дали ще мога. Той отново затика количката. Пред тях от мъглата изплува огромна решетъчна преграда, напомняща на оградата на средновековен замък, а отвъд нея те за пръв път видяха Блейн. Беше розов, както твърдеше Еди, и нежният му оттенък беше в тон с жилките, прорязващи мраморните колони. Носеше се над широкия товарен перон и имаше странна аеродинамична линия, като гигантски куршум. На пръв поглед изглеждаше като от плът и кръв, не от метал. Върху гладката му повърхност имаше само един отвор – триъгълен прозорец, оборудван с огромна чистачка. Еди знаеше, че ще види същото триъгълно стъкло от другата страна. И че ако погледне Блейн отпред, ще му се стори, че влакът има лице като Чарли Пуф а чистачките ще приличат на лукаво притворени клепачи. Белезникава светлина падаше върху Блейн и очертаваше неправилни правоъгълници. Еди си помисли, че удължения силует на влака му напомня гърба на приказен розов кит, който не издава нито звук. Боже мой! Възкликна той, после прошепна. Намерихме го. Да, това е Блейн. Как мислиш, мъртъв ли е? Не. Може би е заспал, но не е умрял. Сигурна ли си? А ти защо беше сигурен, че е розов? Въпросът ти беше реторичен и не се нуждаеше от отговор. Сузана се обърна към него – изглеждаше напрегната и изплашена до смърт. Сигурна съм, че спи, но се страхувам от онова, което ще се случи, ако се събуди. Тогава ще почакаме нашите приятели. Тя поклати глава. По-добре да се подготвим да ги посрещнем. Предчувствам, че ще дотичат тук, в панически бяг. Закарай ме до онази котия, прикрепена към решетките. Прилича ми на домофон. Младежът бавно затика инвалидната количка към мястото, което му посочваше Сузана. Котията беше прикрепена към затворената врата в центъра на решетката, която се простираше по дължината на гарата и изглеждаше изработена от неръждаема стомана. Вратата беше отковано желязо, а долната и част изчезваше в пода. Еди видя, че не ще успеят да се проврат през решетките, тъй като разстоянието помежду им беше едва десетина сантиметра. Дори мъка би се промъкнал през тесния отвор. Гълъбите, сгушени в мрака, тихо шумоляха с криле. И Лявото колело на инвалидната количка монотонно скърцаше. Бих заменил цялото си царство за шишенце с машинно масло. Помисли си Еди и осъзна, че не е изплашен, а е направо ужасен. За последен път беше изпитал подобно чувство в деня, когато двамата с Хенри стояха на тротуара на Райно от Стрит и се взираха в порутения дворец. През онзи далечен ден на 1977 година, не бяха рискували да влязат в двореца. Бяха загърбили дома, обитаван от призраци, и бяха избягали, но той мислено се беше заклел никога повече да не стъпи там. Беше изпълнил обещанието си, но ето, че отново се бе озовал в къща с привидения, а най-страшното от тях беше Блейн с огромното розовото ловище. Едното му триъгълно стъкло сякаш го наблюдаваше като око на хищно животно, което се преструва на заспало. От дълги години, той не е помръднал от мястото си, дори престана да говори с различните си гласове и да се смее. Ардис беше последният, който се доближи до Блейн. И като не можа да отговори на въпросите му, Блейн го порази с син огън. Ако ми проговори, сигурно ще откача, каза си младежът. Навън вятърът се усили и през прозорчето, изрязано високо в стената, влетяха дъждовни капки и посипаха триъгълното око на Блейн. Внезапно Еди потръпна и се огледа. Чувствам, че ни наблюдават. Изобщо няма да се очудя. Приближи количката до вратата. Искам по-добре да разгледам котията. Добре, но не я докосвай. Може би е под високо напрежение. Ако Блейн реши да ни изпече, непременно ще го стори. И ти прекрасно го знаеш. Младежът замълча, защото знаеше, че е права. Котията приличаше едновременно на домофон и на алармено устройство в горната и част беше монтиран микрофон, а до него имаше копче като обикновените превключватели говорете, слушайте. Отдолу бяха изписани числа, които образуваха ромб. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. По тромба имаше още два бутона върху които на свещения език беше написано команда и вход. Сузана изглеждаше смутена и озадачена. Как мислиш, какво е това? Прилича на устройство от научно-фантастичен филм. Внезапно Еди осъзна, че тя може би не е виждала алармена система. Та нали беше живяла сред богаташите в Манхатън, въпреки че те едва ли са били във възторг от присъствието й, но между електронните приспособления, произвеждани през 1963, и през 1987 имаше огромна разлика. Никога не сме обсъждали различията между нейното и моето време, помисли си той. Питам се как ли щеше да реагира, ако и кажех, че когато Роланд ме отвлече, Роналд Рейгън беше президент на Съединените щати. Навярно щеше да ме обяви за луд, това е алармено устройство, обясни той. Сетне, въпреки че инстинктът му подсказваше да не го прави, протегна ръка и натисна бутона «Говорете». Слушайте. Не последва пращене на електричество, по ръката му не пробягна синкава си молния. Нямаше признаци, че апаратът работи. Може би Блейн все пак е мъртъв. Помисли си младежът, макар да знаеше, че надеждите му са на празни. Хей, извика в микрофона и ненадейно си представи, как бедният Ардис е крещял от болка, докато синият пламък е обгръщал тялото му. Очите му са се разтапяли. А косата му е горяла като изсъхнала слама. Хей, Блейн, обади се! Има ли някой там? Отдръпна пръста си от бутона и напрегнато зачака. Усети как Сузана стисна ръката му с малката си студена длан. Още не беше получил отговор, затова с нежелание отново натисна бутона. Блейн, чуваш ли ме? Отдръпна ръка и затеи дъх, но не чу нищо. Внезапно го обзе странно чувство, каквото изпитваше в моменти на страх и напрежение когато то го завладяваше, го обземаше безразличие. Абсолютно нищо не го интересуваше. Беше му се случило, когато беше надхитрил пратеника на Балазър, същото му се случваше и сега. Ако Роланд го видеше в подобни моменти, със сигурност щеше да се закълне, че Еди не само е копие на Кътбърт, а е самият Кътбърт. Натисна бутона с палеца си и закрещяв микрофона, като имитираше, съвсем безуспешно човек, който говори с префърцунен английски акцент. Привет, Блейн! Здравей, стари приятелю! Казвам се Робин Лич и водя предаването «Животът на богатите и безмозъчните». Имам честа да ти съобщя, че си спечелил от лотарията 6 билиона долара и нов новеничък Форд Ескорт. Гълъбите изплашено запляскаха с крила и полетяха в мрака. Сузана изумено изкрещя. Изглеждаше потресена като набожна жена, която току-що е чула съпругът и да богохулства в Божия храм. Еди, престани, престани, чуваш ли? Но младежът не можеше да престане. Устните му бяха разтегнати в усмивка, а очите му блестяха от страх, истерия и едва сдържано раздразнение. С еднорелсовата ти приятелка Патриша ще прекарате незабравим месец в Джимтаун, където ще пиете най-хубавото вино и ще печете най-красивите девственици. Ти, шъшата, младежът млъкна и погледна към Сузана. Беше сигурен, че тя му е изшъткала, не само защото вече се беше опитала да го накара да замълчи, но и защото тук нямаше друго човешко същество. И същевременно знаеше, че не е била тя. Нямаше смисъл да се самозаблуждава. Беше чул гласа на много малко и много изплашено дете. Сузи, ти ли извика? Младата жена поклати глава и посочи към котията. Той забеляза, че бутонът с надпис команда блести с едва забележима розова светлина. Цветът беше като на еднорелсовия влак, който спеше зад преградата. Шъшъшът, не го будете!» – произнесе от домофона печален детски глас, нежен и тих като вечерен ветрец. Какво? Започна Еди, после поклати глава и леко натисна бутона «Говорете, слушайте». Когато отново заговори, гласът му не напомняше грамовния глас на Робин Лич, по-скоро беше шепот на заговорник. Кой си? Какво представляваш? Отмести пръст от бутона и двамата с Сузана се спогледаха. Очите им бяха разширени от страх, като на деца, които са открили, че живеят заедно с опасен и може би побъркан, възрастен. Как ли го бяха разбрали? Много лесно. Научили го бяха от друго дете, което дълго беше живяло с ненормалника, като се е криело в тъмните ъгли и се прокрадвало навън, когато възрастният е заспивал, изплашено дете, което е почти невидимо. Никой не отговори на въпросите на Еди. Младежът почака няколко секунди, всяка от които му се стори толкова дълга, че би могъл да прочете цял роман. Точно когато повторно посягаше към бутона, отново се появи розовата светлина. Аз съм малкият Блейн, прошепна детското гласче. Онзи, когато той не вижда, когато е забравил. Мисли, че ме е изоставил сред залите на руините и коридорите на мъртъвците. Младежът натисна бутона. Ръката му неудържимо трепереше, трепереше и гласът му. Кой е онзи, който не вижда? Мечокът ли? Разбира се, че не беше мечокът. Мъртвият Шардик лежеше в гората далеч от тук. Дори за това кратко време светът се беше преместил. Неочаквано Еди си какво изпитваше, докато притискаше ухо към тайствената врата на поляната, където Шардик прекарваше своя незавиден полуживот към вратата на жълти и черни раета която незнайно защо го ужасяваше. Едва сега осъзна, че това бяха детайли от една и съща картина, части от кошмарно и разлагащо се цяло, огромна паежина, в центъра на която като странен каменен паек се намираше тъмната кула. През последните дни целият среден свят се беше превърнал в имение, обитавано от привидения. Целият среден свят се беше превърнал в прозрачна пустош, обитавана от призраци. Преди детският глас да произнесе отговора, Еди го прочете по беззвучно движещите се устни на Сузана. Беше лесен като задача, на която някой ти е подсказал решението. Големият Блейн, прошепна гласецът, Големият Блейн е призракът в машината, призракът във всички машини. Сузана вкопчи пръсти в гърлото си, сякаш искаше да се удуши, в очите й се четеше ужас, но погледът ти беше остър и проницателен. Може би гласът и беше познат от миналото, когато цялостната личност Созана беше изместена от връждуващите помежду си Дета и Одета. Гласчето беше изненадало и нея, но страдалческото изражение подсказваше, че думите не я изненадваха. Тя отлично знаеше каква лудост е раздвояването на личността. Обърна се към Еди и промълви. «Трябва да се махнем от тук». Ужасът сякаш я беше сграбчил за гърлото въздухът свистеше в дихателната и тръба като зимен вятър в комин. Еди, трябва да се махнем от тук, Еди. Прекалено късно е, заяви печатното гласче. Големият Блейн се събуди. Знае, че сте тук и идва. Внезапно лампите започнаха да се включват по двойки и оранжевата им светлина прогони сенките от огромната гара. Стотици гълъби полетяха и закръжиха във въздуха, без да посмеят да се върнат в гнездата си под покрива. Почакай! извика Еди. Моля те, почакай! Във вълнението си беше забравил да натисне бутона, но малкият Блейн го чу и му отговори: Не, не искам той да ме хване. Не искам да ме убие. Бутонът на разговорното устройство отново потъмня. Светнаха едновременно команда и вход. Цветът им не беше розов, а зловещо тъмно-червен, като на наковалня. Кои сте вие? Проехтя грамовен глас, който прозвуча не само от домофона, но и от всички високоговорители в града, които още функционираха. Разлагащите се трупове на стълбовете се полюшнаха от вибрациите на могъщия глас, сякаш дори мъртъвците искаха да избягат от блейн. Сузана се сви в инвалидната количка и с длани запуши уши. Лицето й се беше изопнало от страх. Устните й се бяха изкривили в безмълвен писък на Еди му се стори, че отново е на 11 и че отново изпитва познатия страх от привидения. Нима от този глас се беше ужасявал, докато с Хенри стояха пред двореца. Нима го беше очаквал. Не знаеше, но разбираше как се е почувствал Джак, когато е разбрал, че прекалено често се е изкачвал по бобеното стъбло и е събудил великана. Как се осмелявате да нарушавате съня ми? Незабавно отговорете или ще умрете. Ако не беше споменът за гласчето, Еди нямаше да помръдне, и големият Блейн щеше да направи с него същото, което беше сторил Сардис, или нещо още по-страшно. Може би щеше да се вцепени от ужас като заек в дупката си. Глазчето му даде сили да помръдне. Личеше си, че детето е изплашено, и все пак искаше да му помогне. Сега трябва сам да си помогнеш, помисли си той. Щом събуди чудовището, сам се оправя и с него. Младежът отново натисна бутона. Казвам се Еди Дин, а това е съпругата ми Сузана. Ние, погледна към Сузана, която отчаяно му правеше знаци да продължава. Ние търсим тъмната кула, която се намира на пътя на лъча. Придружават ни още двама Роланд от Гилеат и, и Джейк от Нью Йорк. Ние също сме от Нью Йорк. Ако ти, прехапа език, за малко щеше да каже ако ти си големият Блейн в случай, че беше произнесъл фаталните думи, разумното същество щеше да разбере, че бяха чули и друг глас, нещо като призрак в призрака. Сузана отново му правеше знаци да не спира да говори. Ако ти си Блейн Моно, ами, молим да ни отведеш до там. Отдръпна ръка от бутона. В продължение на няколко безкрайни секунди не последва отговор. Чуваше се само пърхането на крилете на изплашените гълъби. Когато Блейн отново заговори, Гласът му прозвуча само от устройството и се стори на Еди почти като на човек. Не подлагай на изпитание търпението ми. Всички врати към онези светове са затворени. Гиляд вече не съществува, а всички онези, които наричаха стрелци, са мъртви. Отговори, кои сте вие. Давам ти последна възможност. Дочу се странен звук от тавана се спусна синьо-бял лъч и проби, дупка с размерите на топка за голф в мраморния пот на по-малко от 2 метра от инвалидната количка. Във въздуха се понесе струйка дим, от него се разнасяше миризма, напомняща свежеста на въздуха след преминала градушка. За миг Еди и Сузана ужасено се спогледаха, без да издадат нито звук, сетне младежът се втурна към устройството и натисна бутона. Грешиш, наистина сме от Нью-Йорк. Само преди няколко седмици преминахме през вратите и се озовахме на брега. Вярно е, обади се Сузана. Кълна се, че той казва истината. Настъпи тишина. Отвъд преградата се извисяваше розовият корпус на Блейн. Предното му стъкло сякаш се взираше в тях, като изцъклено стъклено око. Чистачката напомняше леко притворения клепач на намигащ човек. Докажи го, най-сетне заяви Блейн. Боже мой, как да му докажа? Обърна се Еди към младата жена. Не зная. Младежът отново натисна бутона. Статуята на свободата говори ли ти нещо? Продължавай. Сега гласът на Блейн беше по-неуверен, сякаш той започваше да се разколебава. Empire State Building, борсата, Световният търговски център, Coney Island, Radio City, Eastville. Блейн го прекъсна сетне, колкото и да беше невероятно, от устройството се разнесе провлеченият глас на Джон Уейн. Достатъчно, страннико, вярвам ти, Еди и Сузана се спогледаха. Изглеждаха едновременно объркани и поуспокоени. Ала в този миг Блейн заговори и гласът му отново беше студен и изпълнен с безразличие. Задай ми въпрос, Еди Дин от Нью Йорк, но се постарай да е уместен. В противен случай с пътницата ти ще умрете, независимо от къде идвате. Сузана откъсна очи от домофона, погледна към Еди и прошепна. Какво иска да каже? Няма ми най-малка представа. Поклати глава младежът. 28. Стаята, в която Гашър завлече Джейк, напомни на момчето за подземие, където се съхранява ракета Минатмен и което е било обзаведено от пациентите на някоя лудница, до някъде приличаше на музей, на всекидневна и на обежище на хипита. Над тях – в празното пространство висеше куполообразен таван, стените под тях се спускаха на около 300 метра дълбочина и завършваха със също така заоблено дъно. Върху стените бяха монтирани вертикални неонови лампи, от които строяха червени, сини, зелени, жълти, оранжеви и розови светлини. Разноцветните светлини се събираха в дъното и в горната част на шахтата и блестяха като дъги. Джейк се огледа и разбра, че действително се намират в шахта помещението беше разположено в горната третина на огромното капсулообразно пространство. Подът беше заменен от ръждясала метална решетка, върху която тук там бяха заслани килими, които приличаха на турски. По-късно Джейк научи, че ги изработвали в графство, наречено Кашмин. Крайщата им бяха затиснати с куфари с метален обков, високи лампи или с тежки кресла с извити крачета. В противен случай килимите щяха да се развяват като хартиени ленти привързани към вентилатор, тъй като отдолу непрекъснато прииждаше мощен поток от топъл въздух. От вентилационните отвори пък лъхаше студена въздушна струя, която преминаваше на около метър над Джейк. На срещуположната стена на стаята имаше врата, подобна на онази, през която бяха влезли, и момчето предположи, че отвъд нея продължава подземният коридор. Следващ път е на лъча. В помещението се намираха шестима души, четирима мъже и две жени. Джейк предположи, че те са командирите на беловласите, ако изобщо бяха останали достатъчно техни представители, че да се нуждаят от върховно командване. Нито един от присъстващите не беше млад, но шестимата още бяха в разцвета на живота си. Те любопитно изгледаха Джейк, който смайно се взираше в тях. В центъра на стаята стоеше огромно кресло, напомнящо трон. На него, преметнал крак през страничната облегалка, се беше настанил човек, който приличаше едновременно на викинг и на великан от приказка. Беше гол до кръста, едрите му мускули играеха под гладката му кожа. Около бицепса му имаше сребърна гривна, през рамото му беше прехвърлен ремък, на който висеше ножница, а на шията му се виждаше странен амулет. Носеше тесни кожени панталони, които беше напъхал във високите си бутуши. Единият бутуш беше превързан с жълт шал русата му коса, която вече започваше да побелява, падаше почти до средата на мощния му гръб. Зелените му любопитни очи напомняха на очите на Котарак, когато изминалите години са направили по-мъдър, но който още не е толкова остарял, че да се отрече от изтънчената жестокост, типична за котешкия род. На гърба, на креслото беше окачен на ремък много стар модел автомат. Джейк по-внимателно разгледа амулета на викинга, и видя, че украшението представлява стъклена котийка с формата на ковчег, окачена на сребърна веришка. В котийката беше монтиран миниатюрен златен циферблат. Стрелките показваха 3 и 5. Под циферблата се полюшваше мъничко златно махало и въпреки свистенето на постъпващия отдолу и отстрани въздух, Джейк чу тихото тиктакане на часовника. Стрелките се движеха много по-бързо от нормалното и момчето не се очуди, когато забеляза, че се въртяха в обратната посока. Спомни си за крокодила от Питър Пан, който непрекъснато преследваше капитан Хук и неволно се усмихна. Гашър забеляза усмивката му и понече да го удари. Джейк се сви и закри лицето си с длани. Тик так се закани с пръст на пирата, сякаш беше учител, който мъмреше непослушен ученик. Хей, хей, по-спокойно, Гашър. Пиратът мигновено отпусна ръка. Беше се променил до неузнаваемост. Докато се движеха през подземния лабиринт, то изпадаше в безпричинна ярост, то проявяваше странно, почти екзистенциално чувство за хумор. Сега на лицето му беше изписано угодническо изражение и обожание към господаря. Подобно на всички присъстващи, включително Джейк, Гашър не можеше да откъсне очи от тик-так. Викингът, като че привличаше с магнит погледите им. Момчето разбираше причината, мускулестият гигант, беше единственият, който изглеждаше жизнен и в отлично здраве. Слушам шефе, промърмори пиратът и злобно изгледа момчето, сетне с обожание се втренчи в русокосия великан на трона. Ама да знаеш, че малкият е голям и над. Бога ми, голям и над е. Ако питаш мен, доста ще се поузорим, докато му набием в главата той унои. Не съм ти искал мнението. Процеди тик-так. Я затвори вратата, да не би да си роден в пещера, тъмнокосата жена пискливо се изкиска, все едно изграчи врана. Гигантът рязко извърна глава и се втренчи в нея. Тя моментално млъкна и сведе поглед. Джейк забеляза, че вратата, през която го беше вкарал пиратът, беше двойна. Напомняше шлюзова камера от фантастичен филм. Гашър я затвори, обърна се към господаря си и вдигна палец. Тик-так кимна и лениво протегна ръка към бутона, монтиран на съоръжение, напомнящо катедра. Помпа в стената заработи с бучене, светлината на неоновите лампи леко помръкна. Разнесе се свистене и колелото, монтирано на вътрешната врата, се завъртя. Момчето предполагаше, че същото се случва и с другата врата. Следователно, помещението беше нещо като бомбоубежище. Помпата престана да работи и лампите отново блеснаха с ярка светлина. Готово, промърмори русокосият гигант и огледа момчето от глава до пети. Джейк се почувства като боболечка, поставена под микроскоп. Сега сме в безопасност и ни е уютно като на бълхив юрган. Нали, Хуц? Тъй вярно. Побърза да отговори висок и слаб мъж с черен костюм. Лицето му беше покрито с обрив и той непрекъснато се почесваше. Доведох хлапето, обади се гашър. Рекох ти, че ще ти го докарам, нали? Справи се прекрасно. Промърмори тик-так. Честно казано, Подозирах, че ще забравиш паролата, но тъмнокосата отново се изкикоти. Гигантът рязко се обърна към нея, без да престава да се усмихва, и преди Джейк да осъзнае какво се случва, какво вече се беше случило, непознатата политна назад. Очите й бяха изцъклени от изненада и болка, ръцете й притискаха някакъв израстък на гърдите й, който само преди секунда липсваше. Момчето разбра, че докато се е обръщал, тик-так е извадил кинжала от ножницата и го е запратил към жената. Дръжката от слонова кост стърчеше от гърдите на непознатата. Великанът беше действал с бързина, на която дори Роланд не беше способен, всичко това напомняше на зловещ фокус. Присъстващите мълчаливо наблюдаваха как жената направи няколко крачки към тик-так, като се задъхваше и стискаше дръжката на кинжала. Неволно блъсна една от лампите – а човекът, когато бяха нарекли Хуц, се спусна, за да предотврати падането на лампата. Русокосият гигант продължаваше да седи с крак, преметнат през облегалката на креслото и усмихнато наблюдаваше жената. Тя се спъна в ръба на килима и политна напред. Тик-так отново реагира с молния носна, невероятна бързина. Изправи преметнатия си крак и рязко ритна в корема тъмнокосата, която отхвъркна към стената. От устата й бликна кръв, и изпръска мебелите. Жената се удари в стената, свлече се по нея и сякаш седна на пода. Главата й е клюмна, приличаше на мексиканка, задрямала по време на следобедната фиеста. Джейк не можеше да повярва, че с такава невероятна скорост се е преселила от света на живите в царството на мъртъвците. Под неоновото осветление косата й напомняше на ореол, обагрен в червено и синьо. Безжизнените й очи, изумено се взираха в тик-так сякаш тя не можеше да повярва, че вече е мъртва. Предупредих я, че смехът им е дразни. Заяви великанът и погледна към другата жена, червенокоса дебелана, която приличаше на шофьорка на камион. Нали ти ли? Разбира се, мигновено отговори ти ли. Очите й блестяха от страх и възбуда. Тя непрекъснато облизваше устните си. Главата си залагам, че си я предупреждавал хиляди пъти. Толкова си затластяла, че вече се чудя, дали имаш глава промърмори тик-так. Донеси ми кинжала, Брендан, но преди това го избърши хубавичко от кръвта на оная повлекана. Нисък кривокрак човек побърза да изпълни заповедта на господаря, но не успя да извади кинжала, който се беше забил в гръдната кост на мъртвата. Обърна се, ужасено погледна тик, так и отново задърпа с всичка сила. Но русокосият сякаш напълно беше забравил за Брендан и тъмнокосата жена, която в буквалния смисъл се беше смяла да смърт. Блестящите му зелени очи бяха втренчени в нещо, което очевидно го интересуваше много повече от мъртвата. Приближи се, пиленце мое, нареди той. Искам да те огледам по-внимателно. Гашър безцеремонно побутна момчето. Джейк залитна и щеше да падне, ако тик-так не беше го хванал за раменете. Когато се убеди, че момчето е запазило равновесие, той го сграбчи за китката вниманието му беше привлечено от часовника Сейко на Джейк. Ако това е същото, за което го мисля, появата му със сигурност е поличба. Заяви гигантът. Хей, момче, обясни какъв е този сигул, който носиш. Джейк, който нямаше никаква представа какво е сигул, се надяваше отговорът му да удовлетвори жестокия убиец. Това е часовник, само че не работи господин Тик-Так. Худ се разсмя и изплашено притисна длани към устните си, когато Росокосият се обърна и го изгледа. След миг тик-так отново се съсредоточи върху Джейк и суровото му изражение беше заменено от лъчезарна усмивка, който и да я е зърнеше, не би допуснал, че жената, която седеше с клюмнала глава до стената, беше мъртва. Който и да видеше усмихнатото му лице, не би допуснал, че всички присъстващи са луди, а тик-так е най-големият безумец сред обитателите на лудницата. Часовник, повтори Росокосият, и замислено кимна. Мисля, че названието е подходящо за уред, който измерва часовете. Какво ще кажеш, а, Брендън, а ти, Тили, а ти, Гашър? Тримата побързаха да се съгласят с него. Той ги удостои с лъчезарната си усмивка и отново се обърна към Джейк. Едва сега момчето забеляза, че макар великанът да се усмихваше, очите му бяха студени, жестоки и любопитни посочи с пръст към сейкото, според който в момента беше 7 часа и 91 минути, после от дръпна ръка, преди да е докоснал стъклото. Мило момче, в твоя часовник има ли някакъв капан? Моля, а не, няма. Джейк постави пръст върху циферблата. Това не означава нищо, ако капанът е настроен на частотата на тялото ти. Заяви тик-так. Говореше с поучителен тон, като бащата на Джейк, когато не искаше да се издаде, че няма ни най-малка представа от обсъжданата тема. Погледна към Брендан. Очевидно възнамеряваше да назначи кривокракия мъж за свой почетен докосвач на часовници. После отхвърли тази мисъл и се втренчи в очите на момчето. Ако твоята играчка ми причини болка, мой малки приятелю, след 30 секунди ще се задушиш, докато се опитваш да преглътнеш собствените ти топки. Момчето с усилия преглътна, но не каза нищо. Великанът отново протегна ръка и този път докосна циферблата на часовника. В същия миг всички цифри се смениха с нули, след което сейкото отново започна да отчита времето. Когато Тик так докосна часовника, присви очи, очаквайки болка. Сетне се поусмихна, а Джейк си каза, че за пръв път го вижда наистина да се усмихва. Навярно великанът беше доволен, че е проявил смелост, същевременно беше удивен от непознатия механизъм. Ще ми го подариш ли? С меден глас се обърна той към момчето. Ще приема, че това е жест на добра воля. Знаеш ли, аз съм нещо като колекционер на часовници, миличък. Моля, заповядайте. Джейк свали сейкото и го пусна в протегнатата длан на гиганта. Говори като истински малък джентълмен с гладко дупе. Доволно се обади Гашър на времето някой щеше да плати цяло състояние за сладурче като него. Така си е Бога ми, баща ми. Баща ти беше така разяден от сифилиса, че когато пукна, дори кучетата отказваха да го ядат, прекъсна го тик-так. А сега си затваря устата тъпако. В първия момент очите на Гашар яростно проблеснаха, после той сведе поглед, тежко се отпусна на стола и повече не посмя да проговори. Вниманието на гиганта изцяло беше завладяно от разтягащата се веришка на сейкото, която той изучаваше със страхопочитание. Разтегна я до краен предел, отпусна я, после отново и разтегна. Пъхна кичур от косата си между елементите на веришката и доволно се засмя. Накрая си сложи часовника, така че стигаше почти до лакътя му. Джейк си каза, че сувенирът от Нью Йорк изглежда много странен, като се носи по този начин, но предпочете да замълчи прекрасен е, възкликна гигантът. Откъде го имаш, миличък? Мама и татко ми го подариха за рождения ден, отговори момчето. Гашър се размърда на стола. Може би отново щеше да настои да поискат откуп за пленника, но като видя изражението на тик-так, се отказа. Нима, русокосият великан, удивено повдигна вежди. Беше открил бутончето за осветяване на циферблата и го натискаше и отпускаше, наблюдавайки как светлината се включва и изключва. После погледна към Джейк и присви очи. Искам да ми обясниш нещо, сладурче. Дали това чудо работи на биполярна или монополярна схема? Не. Промърмори момчето, без да подозира, че си навлича бъдещи неприятности, заради нежеланието си да признае, че двата термина са му напълно непознати. Доколкото знам, работи с никалово кадмиева батерия. Още не ми се е налагало да я сменям, а отдавна съм изгубил диплянката с указанията за използване. Тик так дълго го наблюдава, без да пророни нито дума. Внезапно Джейк, с ужас, осъзна, че русокосият се опитва да прецени дали не го вземат на подбив. Ако решеше, че пленникът се подиграва с него, то обидите и побоят, които Джейк беше принуден да изтърпи от гашар, щяха да му се сторят като милувки в сравнение с методите на тик так. Внезапно мълчоганът почувства, че трябва да направи нещо за да отклони великана от опасните му мисли. Избърбори първото, което му дойде на ума. Бил е дядо ти, нали? Русокосият въпросително повдигна вежди и отново постави ръце на раменете на момчето. Хватката му не беше здрава, но Джейко сети на обикновената му сила. Ако му хрумнеше да стисне по-здраво, с лекота щеше да счупи ключиците на пленника. А ако го блъснеше, щеше да прекърши гръбнака му. Кой е бил мой дядо, пиленце? Джейк отново огледа масивната му глава и широките му плещи. Спомни си думите на Сузана. Погледни какъв гигант е Роланд, сигурно са го намазали с маска, за да го напъхат в пилотската кабина. Човекът в самолета, Дейвид Куик. Зелените очи на тик-так се разшириха от изненада, сетне той отметна глава и гръмко се засмя. Звукът отекна в куполообразния свод. Присъстващите колебливо се усмихнаха, но никой не смееше да се смее шумно, за да не го сполети съдбата на тъмнокосата жена. Не знам откъде идваш и кой си, но си те бива, момче. От години не съм срещал умник като теб. Куик ми е прадядо, а не е дядо, но ти почти попадна в целта. Какво ще кажеш? Миличък, гашър, така си е тики, абсолютно си прав. Хлапето няма грешка, само дето е адски и над. Да, замислено каза великанът стисна по-здраво раменете на момчето и го повдигна до усмихнатото си лице на безумец. Погледът му говори, че момчето е доста упорито, но ние с теб знаем как да се справяме със своен равните, нали Гашър? Не говори на Гашър, а на мен, помисли си момчето, иска да ме хипнотизира и като че успява, тъй вярно, отсече пиратът. Джейк изпита чувството, че потъва в тези бездънни зелени очи. Въпреки, че гигантът не го стискаше здраво, момчето не можеше да си поеме въздух. Напрегна всичките си сили да се изтръгне от желязната му хватка и отново изрече първото, което му хрумна. Властелинът пърт падна и земята потрепери от този гръм. Тик так рязко се отдръпна, сякаш му бяха зашлевили плесница. Присви очи и още по-силно се вкопчи в раменете на Джейк, при което момчето изкрещя от болка. Какво каза? Откъде си го чул? от едно птиченце, отвърна Джейк, преднамерено нахално, и в следващия миг полетя към стената. Ако си беше ударил главата, щеше да загуби съзнание или да умре. За щастие блъсна коляното си и се строполи върху решетестия пот. Замайно тръсна глава, огледа се и видя, че седи срещу жената, която не беше потънала в следобедна дрямка. Изкрещя и на четири крака запълзя по-далеч от нея. Хуц го изрита в гърдите, и го събори по гръб. Джейк, задъхан, се просна на пода, впери очи в точката, където се сливаха пастроцветните светлини на неоновите лампи. Миг по-късно лицето на тик-так запълни полезрението му. Гигантът гневно стискаше устни, страните му плъмтяха, а погледът му издаваше страха му. Стъклената котийка с формата на ковчег висеше пред очите на Джейк и се поклащаше на сребърната веришка като махалото на миниатюрния часовник в котийката. Гаша е прав, Наистина си много упорит. Той сграбчи момчето за яката и го повдигна. Обаче на мен тия не минават, миличък. Чувал ли си за хора, на които бързо изгарят бушоните? Предупреждавам те, че аз нямам бушони. Хиляди щяха да го потвърдят, ако не ги бях накарал за винаги да замлъкнат. Ако още веднъж споменеш властелина на пърт, аз ще, ще, ще ти пръсна черепа, и ще изям мозъка ти. Забранил съм да се разказва тази история в селището на Беловласите. Ясно ли е? Разтърси Джейк като парцалена кукла, а момчето се разплака. Разбрали? Да, да, да. Добре. Великанът го пусна на пода. Джейк се улюля и избърса сълзите си, размазвайки по лицето си мръсотията. А сега, сладурче, ще си поиграем на въпроси и отговори. Аз ще питам, а ти ще отговаряш. Ясен ли съм? Джейк мълчеше. Взираше се в един участък от вентилационната решетка, която опасваше помещението. Тик-так сграбчи носа му и го стисна. Разбрали какво искам от теб? Да, извика момчето и отново се разплака, този път не само от страх, но и поради силната болка. Извърна поглед към русокосия и сполин, макар да изпитваше непреодолимо желание отново да огледа вентилационната решетка и да се убеди, че онова, което беше видял, не е само оптическа измама, причинена от претовареното му съзнание. Ала не посмя, защото се страхуваше, че някой, най-вероятно самият тик-так, щеше да проследи погледа му и да забележи онова, което беше привлякло вниманието му. Така те искам. Без да пуска носа му, гигантът го довлече до трона си. Настани се удобно и отново преметна крак през облегалката. Сега ще си побъбрим, миличък. Предлагам да започнем с името ти. Как се казваш, пиленце мое? Джейк Чеймбърс. Тъй като тик-так продължаваше да стиска носа му, момчето говореше неясно, като че беше настинало. Не зрящ ли си, Джейк Чеймбърс? За миг момчето помисли, че великанът използва старомодна фраза, за да го попита дали е сляп. Макар всички присъстващи сами да можеха да се убедят, че зрението му не е засегнато. Не разбирам, изполинат го дръпна за носа. Незрящ, незрящ, престани да ме баламосваш, момче. Не разбирам. Отново заговори Джейк, сетне погледът му попадна на автомата, окачен на трона. Внезапно си спомни за катастрофиралия самолет и в съзнанието му парченцата от мозайката като по магия попаднаха на местата си. Не, не съм нацист. Американец съм. Войната е свършила много преди да се родя. Но це е, незрящ, позвучене напомня ноци, нацист, бележка на преводача, тик-так отпусна пръсти и от носа на момчето рук на кръв. Трябваше да ми го кажеш отначало, Джейк Чеймбърс, щеше да си спестиш доста неприятности, но пък вече знаеш, че не си поплюваме, когато ни разгневят. Момчето кимна, разбрахме се значи. Ще започнем с елементарните въпроси. Джейк отново крадешком погледна към решетката. Откри, че онова, което беше видял, не бе плод на въображението му златисти очи надничаха от тъмното пространство зад никелираните решетки. Незнайно как Ко беше успял да го открие. Тик-так му удари плесница. Момчето отхвъркна към гашър, който побърза да го блъсне напред, като дрезгаво прошепна. Не се разсейвай, миличък. Внимателно слушай урока и гледай да го запомниш. Гледай мен, докато ти говоря. Процеди из полината. Ако не проявяваш уважение към мен, ще ти откъсна топките. Добре зелените очи на Русокосия злобно проблеснаха. Какво е това, добре? Ще ми се подчиняваш ли или? Джейк трескаво търсеше подходящ отговор, като се опитваше да не се издаде, че е обнадежден. Хрумна му фраза, която щеше да му свърши работа в собственото му селище на младите. Иначе известно като училището Пайпер. Добре, сър, изполинат се усмихна. Май започваш да се вразумяваш. Приведе се, подпирайки ръце на бедрата си. И добави. А сега ми обясни какво е американец. Джейк заговори, като се опитваше да не гледа към вентилационната решетка.